Добро утро! Денят започва в 5.55. Аз съм Кристина Христова. Първи сме с Симеон Иванов, Ангел Бончев, Нора Косева и Павлета Терзийска. Редактор на предаването днес е Габриела Гаврилова. Ето част от нещата, които сме ви подготвили за следващите 3 часа. Червената политическа линия е границата на войната. И днес ще говорим за Украина през погледа на Калоян Икономов, депутат от Продължаваме промяната, и анализаторите Огнян Даскарев и Асен Генов. До каква степен икономиката на страната е зависима от доставките на природен газ? Отговорите от бизнесмена Красимир Дачев и икономиста Петър Ганев. Седмици преди началото на летния туристически сезон, кой ще почива на българското Черноморие? Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма ще ми гостува днес. Да падне или не ветото за Северна Македония, за това пък ще говори и Симеон с неговия гост. Добро утро и на теб. Добро утро, Христина. Така е, ще говорим наистина за Македония, за двустранните ни отношения, които за съжаление не са на нивото, на което ни се иска през последните 2 години. Ще говорим още за историческите спорове, фалшификации за историческата истина и всичко, което обославя отношенията ни с Северна Македония, но това не е всичко. Подготвили сме една изключително интересна тема, която доскоро беше обвита дори в мистика, бих казал. Става дума за олигархичния кръг около президента Владимир Путин и политическия елит на Русия. Ако за други държави можем да кажем, че лидерите им са продукт на тези елити, в Русия може би говорим за обратното и става дума за това, че те са продукт на Владимир Путин. На база информацията, която намерихме, зрителите, разбира се, ще могат да направят своите изводи, но за това малко по-късно след 6.30. Благодаря ти. С какви новини се събуждаме, ще ни казва днес Ангел. Добро утро. Добро утро и от мен, добро утро и на нашите зрители. Днес в рамките на коалицията се очаква изключително важно решение. Това е дали да предоставим помощ военна за Украина. И още по темата Украина, нови атаки срещу металургичния комбинат Азовстал. И още новини очаквайте след малко. Нора, какво важно в спорта? Добро утро! Добро утро и от мен. Началото на днешната спортна емисия е за тениса. Григор Димитров се класира за втория кръг на мастерс турнира в Мадрид, където ще срещне аржентинеца Диего Шварцман. По-интересното обаче е, че на кортовете в испанската столица Димитров спечели за първи път от 4 години срещу Максим Крес с 2 на 0 сета. Ще говорим и за футбол, разбира се. Благодаря ти. Тази сутрин в София вали. Какво време ни очаква през деня, ще ни каже Павлета. Добро утро. Добро утро. Облачно, дъждовно и отново сравнително хладно за месец май време. Но пък от утре започва затопляне, ще има и повече слънце. Подробностите вижте сега. Депутатът от Продължаваме промяната Калоян Икономов след посещението в Украина за политическите решения и управлението на кризи. Сметките и инфлацията за индустрията и доставките на газ. Какви са прогнозите? Предприемачът Красимир Дачев и икономистът Петър Ганев. Стратегии за войната. Коментар на Асен Генов и Огнян Даскарев. Престъпна схема или нагла кражба? Как задигнаха голяма сума пари от украинци, намерили убежище в района на Черноморието? Какви са разкритията? Какъв е случаят с барикадиралия се мъж над 24 часа в дома си в столичен квартал? И как помагат психолозите? Добро утро! Здравейте, уважаеми зрители! Видяхте част от нещата, за които ще говорим днес в предаването до 9, в преки включвания на нашите репортери с коментар на гостите ни в студиото. Естествено, една от основните ни теми обаче и днес ще бъде газа и всичко това, което се планира и на европейско ниво включително, след като Русия започна да прилага заплахите, които чухме преди около месец, може би малко повече вече. Та Европа обсъжда извънредно енергийните доставки от Русия след решението на Газпром да спре газа за България и Полша. Ще успеят ли европейските министри на енергетиката да предложат реалистичен план без за Съюза? И то на фона на опасността руския газ да бъде спрян и за други държави? И то на каква цена? Европейската комисия за момента няма информация дали дадена страна или компания е плащала в рубли за доставки на руски газ. Като това заяви еврокомисарът по енергетика, също така енергийните министри изразиха солидарност с Полша и България и обсъдиха новия пакет от санкции, който се очаква да включва поетапно ембарго върху вноса на петрол от Русия. Тази тема, както казахме, и малко по-късно също ще коментираме, защото тя е изключително важна, но ето какво казаха и вчера по темата.
Още веднъж ще подчертаем, че Европа е единна и солидарна с държавите, които загубиха газовите доставки – Полша и България. Германската позиция е, че в Европа трябва да си помагаме взаимно. Това, което Германия предприема, е да диверсифицира доставките си на газ. Трябва заедно да изградим европейската инфраструктура, да свържем, например, Иберийския полуостров с централноевропейската газова и водородната система. И преди всичко трябва да направим така, че газа да е преходен момент по пътя към пълна независимост от изкопаемите горива и възобновяема енергия. Както знаете, доставките на руския газ към Полша бяха спрани. Но ние няма да имаме никакви проблеми с това. Призоваваме останалите страни да не подкрепят декрета на Путин и да не плащат в рубли. Не трябва да подкрепяме Газпромбанк, не трябва да подкрепяме руската економика. Ние не сме длъжни да се съобразяваме с Путин, с руските закони. Ние имаме европейско право и национални закони. Европейските компании имат договори с Газпром и не трябва да се съобразяват с този декрет. Това направи Полша и затова доставките ни бяха спрени. Но ние сме горди, че сме списъка на Путин с неприятелските държави. В интерес на истината, вчерашното обсъждане и решение от Европейския съвет повдигна немалко въпроси, част от които са свързани включително и с това, ако се заведе арбитражно дело от страна на България, дали то ще бъде вече спечелено, тъй като едно изключение, допуснато, например, за Унгария, ще отвори вратата за ново тълкование, най-вероятно, и на договорите. Но за това ще говорим и малко по-късно с енергийният експерт Васко Начев. Ще обсъдим какво се случва и с газа, който достави Русия на Германия. Спрян ли е той, не е ли спрян, напълно ли е спрян, до кога и въобще все въпроси, които будят различни отговори и също тълкования от вчерашния ден. Но за това след малко. И още един въпрос. Какъв ще бъде ефектът от спрения газ? Разбира се, основно скок на цените на енергоизточниците и проблеми за бизнеса и потребителите. Има обаче и още една гледна точка. В енергийния ни микс газът няма да има голям дял и съществуват спасителни варианти. Гергана Гайдарова проучи алтернативните варианти и разказва за тях. Семейството на Ремзи Ингелизов произвежда луксозни обувки от 25 години. Преди 5 екипът на фирмата решава да създаде план, с който производството им да стане напълно енергийно ефективно. Направихме един 5-годишен план, който стъпково всяка година малко по малко се опитваме да го реализираме. През 2020 година всъщност взехме решение да инсталираме фотоволтаичните панели. Разбира се, получи се малко съвпадение на момента с покачването на цената на тока и с нашия план за инсталация на панели. Просто съвпаднаха. В края на 2022 година ще сме напълно енергийно независими. Възможност в ограничаването на доставките на руски газ и скока в цените на енергоизточниците като цяло вижда и експертът Юлиан Попов. България е в много добра позиция заради това, че ние почти не използваме газ за производство на електричество, което ни поставя много добро положение и също за домашно потребление на газ. То е много ниско. Общото потребление на газ в България е около 12% от енергийният микс, което също е ниска стойност и много често се бърка. Когато някой каже, ние сме 100% зависими от Русия енергийно, няма такова нещо. Ние сме една от най-независимите енергийно страни, държави в Европейския съюз, което ни дава много възможности. Според него сега е момента да започнем активен преход към енергийна ефективност и алтернативни източници на енергия. Трябва да се търси решения в енергийната ефективност, в възобновяемата енергия, в дигитализацията, в водорода, в биогаз, също в неща като нискотехнологични, като използването на отпадъците за като енергиен източник. Това ние не го правим в достатъчна степен, а отпадъците, както отпадъците в твърдите отпадъци, така и при водните при обработката и пречистването на водите. Попов обясни защо България и Полша се оказаха първите страни в Европейския съюз, които конкретно трябва да мислят по въпроса заради спрените доставки на руски газ. Възможно е това по отношение на Полша да става дума за наказание, към България да става дума за предупреждение. Възможно е да се нацелват в две източноевропейски страни, които не са високо зависими от газ и двете страни,
т.е. те няма да пострадат кой знае колко много, за да отправят предупреждение към останалата част на Европейския съюз. Според прогнозата на Юлиан Попов, следващата година цените и на газа, и на електричеството ще се запазят стабилни, но на високи нива. А изходът от тази ситуация, според него, е не да мислим как да заменим руския газ от другаде, а да се насочим към преформатиране на енергийните ни източници. Всичко това, за което говорим до момента, обаче, разбира се, даде повод отново за политически престрелки и обвинения между управляващи и опозиция. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов критикува правителството заради решението на България да купува газ от посредническата фирма МЕТ. Той се позова на медийни публикации, според които компанията е свързана с Русия. От изнесената информация става ясно, че МИТ са резервирали количества природен газ, който в момента купуваме от тях, още месец преди Русия да прекъсне доставките към България. Борисов припомни и че ново назначения директор на Булгаргаз, Людмил Йоцов, е работил за фирмата преди да заеме поста. По думите на лидера на ГЕРБ, тази ситуация е показателна за отстъплението на управляващите от заявката, че най-можещите ще се включват в управлението на държавата. Да разберат какво и в какво участват в момента. В какви схеми, в какви далавери, в каква корупция. Как обслужват Путин, диктатора и агресора. За сметка на българския потребител, бизнес и всички останали. Ето го доказателството зад гърба ми. Не съм го измислил, аз само цитирам. И официалното съобщение от Булгаргаз не закъсня. В него се казва, че компанията купува количество от три фирми. Без да съобщава имена, Булгаргаз заявява, че търгуват с фирми, предложили най-ниски цени, както и на организирания борсов пазар в страната. Относно твърденията, че се използват посредници от Булгаргаз, уточнява, че осигуряват алтернативните количества газ чрез дружества доставчици. По данни на компанията, това са компании, опериращи не само на българския и съседните газови пазари, с доказана добра търговска репутация. От компанията съобщават още, че дори България да приеме искането на руската страна за използване на механизъм за заплащане на доставките на природен газ, различен от този уговорен с договора, то цената най-вероятно би търпяла непредвидими промени, защото няма яснота за обменния курс и липсва възможност за контрол в процеса на превалутиране. Както казахме, договорите са поверителни. До момента обаче можем само да тълкуваме по тях. Анексите по тях също. Появиха се различни вече съобщения, може би и части, но официални такива няма как да бъдат публично достояние. Така че се доверяваме до момента на това, което изнасят политиците, на това, което могат и изнасят от Булгаргаз. И те са повод и за нашите коментари. Иначе и Коалиционният съвет, както разбрахте, се събира днес, за да реши за военната помощ за Украйна. Важен въпрос, защото БСП заплашва да напусне управлението, ако се изпрати такава помощ. Съветът ще се събере преди парламента тази седмица да вземе решение по въпроса. Три предложения за предоставяне на военна помощ и три позиции на парламентарните групи имаме по тях. На Продължаваме промяната, на Демократична България и на ГЕРБ. Как ще се държат от БСП по темата и има ли наистина вероятност военната помощ за Украйна да стане причина да напуснат управлението? Ето различните мнения. 121 гласа трябва да събере едно от трите предложения за предоставяне на военно-техническа помощ на Украйна в пленарна зала тази сряда. Първото предложение е на управляващите от Продължаваме промяната. По принцип решението е, че ние като политическа партия подкрепяме по изпращането на военна помощ, но все пак ние сме свободомислещи хора и нямаме задължение да гласуваме по един същи начин. Важното е, че да се знае, че всеки ще гласува по съвест. На предстоящия във вторник коалиционен съвет се очаква предложението на Продължаваме промяната да се прецизира и макар да няма официална позиция на групата от Има такъв народ, най-вероятно ще го подкрепят. Логиката, понеже има на Демократична България две редакции, на Продължаваме промяната има идея също вече на база това, което разговаряхме с президента Зеленски. Така че се надявам тези предложения да се обединят под една форма, да има едно конкретно предложение, за което да се опитаме да застанем всички, защото освен военно-техническата помощ, която включва към момента само единствено ремонтиране на руски оръжия в България, тъй като украинците имат адска нужда от това, както и икономически помощи. Твърдо за предоставяне на военна помощ са и от Демократична България. Ние сме инициатори на
на това българският парламент да вземе решение за даване на военно-техническа помощ на Украина. И сме убедени, че ще има огромно мнозинство, независимо от политическите различия. Депутатите трябва да разгледат и предложението на ГЕРБ СДС. На пресконференция днес лидера на формацията Бойко Борисов показа снимки в подкрепа на тезата, че и сега български танкове и БТР-и стигат до Украина. А позицията на парламентарната група е за подкрепа на помощта. На тази агресия трябва да бъде отговорен. И България трябва да подпомогне Украина да запази своята независимост и териториална цялост. Сега има други две предложения. Да видим как ще протекат дебатите. Аз си мисля, че ще има допълнителни редакции от страна на управляващите по тези предложения, но предложения, които бягат от духа на това, което ние сме внесли, логично няма как да подкрепим. Без официално решение на парламентарната група все още подкрепа за предоставянето на военна помощ се очаква и от ДПС. Движението за права и свободи сме били винаги европейско ориентирани. Ние никога не сме напускали този периметър и смятам, че деня, когато се обсъжда на извънредното заседание за взимане на решение, ще видите, че Движението за права и свободи ще бъде там и след като реши парламентарната група как и по какъв начин ще постъпим, ще видите нашето присъствие там. Категорично против обаче са от БСП в отговор на твърденията на опозицията. Лидера на партията Корнелия Нинова напомни, че в България не се произвеждат танкове и БТР-и. За нас предоставянето на военна помощ не означава край на войната. За БСП е важно колкото се може войната да приключи по-бързо. Изключително сме притеснени, че вече хората говорят за победа от едната и от другата страна, което означава удължаване на този конфликт. Нашите партньори от НАТО предоставят висококачествено оръжие и не считам, че предоставяйки оръжие по този начин, ние ще покажем колко сме лоялни към НАТО. Твърдо против се и от Възраждане. С подобно гласуване българското правителство на практика ще обяви война на повече от 85% от българските граждани, които ясно и категорично заявяват своето нежелание за предоставянето на каквато и да било въоръжена или техническа помощ за Украина, защото не считаме ние, огромното мнозинство от българите, че тази помощ е целесъобразна. Ако депутатите в сряда одобрят предоставянето на военно-техническа помощ на Украина, на ход ще бъде правителството, което трябва да реши колко и конкретно каква помощ можем да осигурим. И така, преди да бъде взето окончателно решение за военната помощ днес, коментари на председателя на Народното събрание Никола Минчев. Той каза, че не вярва коалицията да се разпадне, въпреки позицията на БСП. Една от възможностите е да се удовлетвори молбата на украинския президент Володимир Зеленски за ремонт на военна техника у нас. За съжаление, има политици, които се заиграват с притесненията на хората, които пък от своя страна се пораждат от факта, че в сравнително близост до нас се води война. Но трябва да е ясно, че предоставянето на такава военно-техническа помощ не означава въвличане в войната. Какво трябва да избираме в момента? Между така наречения неутралитет, има една поговорка в български език, тя е за от два стола на земята. Още от тези и други теми по света и у нас, след малко ще коментираме с Симеон. Време е отново да погледнем обаче към температурите навън с Павлета Терзийска. Добро утро. Днес ще бъде по-често облачно и на много места ще има валежи от дъжд в планините над 1500 метра от сняг. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Температурите в днешното утро са между 6 и 13 градуса. 6 градуса е в Добрич, в Оряхово 13, в Шумен е 8 градуса, а в София към 6 часа температурата е 7 градуса. След обед температурите ще са между 14 и 19 градуса. При вечер валежите ще спрат, а през нощта срещу сряда и облачността ще се разкъса и намалее. Над Черноморието ще бъде предимно облачно. На места, главно по южното крайбрежие, ще има превалявания от дъжд. Ще духа до умерен североизточен вятър. Максималните температури на въздуха ще са от 12 до 15 градуса. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. Над планините ще преобладава облачно време. На много места ще има валежи от дъжд, а над 1500 метра и от сняг. Ще духа предимно умерен североизточен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 6 градуса, на 2000 метра около нулата.
Утре облачността ще е разкъсана преди обяд в много райони и до слънчево време. Слаби и краткотрайни валежи са възможни в следобедните часове само на отделни места в планинските райони и с по-голяма вероятност в югозападната част от страната. Дневните температури ще се повишат, но сутринта отново ще е хладно. В четвъртък и петък ще се затопли още и максималните температури ще са предимно между 21 и 26 градуса по-ниски по Черноморието. Сутрин ще бъде предимно слънчево, около и след обяд ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на места. Главно в югозападната половина от страната ще има превалявания. През почивните дни повишена вероятност за краткотрайни валежи и гръмотевици има на места, главно в Западна България. Дневните температури слабо ще се понижат, но в по-голямата част от страната ще надхвърлят 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Следват спортните новини с Нора Косева. Депутатът от Продължаваме промяната Калоян Икономов след посещението в Украйна за политическите решения и управлението на кризи. Сметките и инфлацията за индустрията и доставките на газ. Какви са прогнозите? Предприемачът Красимир Дачев и икономистът Петър Ганев. Стратегии за войната. Коментар на Асен Генов и Огнян Даскарев. Престъпна схема или нагла кражба? Как задигнаха голяма сума пари от украинци, намерили убежище в района на Черноморието? Какви са разкритията? Какъв е случаят с барикадиралия се мъж над 24 часа в дома си в столичен квартал? И как помагат психолозите? Здравейте отново, уважаеми зрители, и добро утро. Останете с предаването на денят, започва до 9, защото както обикновено сме подготвили най-важните и актуални теми за вас. Разговорите в студиото започват 7:25 с темата Северна Македония, двустранни отношения, общата ни история и всички фактори, които обуславят нашите отношения. Гост ще бъде доцент доктор Георги Николов, който е историк и председател на Македонския научен институт. Той е една от видните фигури на родната хуманитаристика с публикациите си и изявите си в защита на историческата истина за историята на българите в географската област Македония през Средновековието. След 7:45 темите в предаването ще бъдат политически. Предстоящото извънредно заседание на парламента относно отпускането на военна помощ, всички други отношения в коалицията, резултатите от посещението на делегацията в Украйна, както и разбира се доставките на газ. Събеседник на Христина Христова тогава ще бъде Калоян Икономов, депутат от Продължаваме промяната. Веднага след новините в 8 ще говорим за бизнеса, на фона на газовата криза, какви са затрудненията, какво предстои и от какво се нуждае бизнеса, за да функционира нормално. Думата ще имат предприемача Красимир Дачев и икономиста Петър Ганев. Войната в Украйна и днес намира място в предаването ни. Какво се случва там, какви са изгледите и как се развиват военните действия? Думата ще имат след 8:25 популярните журналисти Асен Генов и Огнян Даскарев. За финал на предаването ще обърнем внимание на туризма и на предстоящия сезон, тъй като това е сфера, от която зависи препитанието на мнозина. Наш гост след 8:40 ще бъде Константин Занков. Той е от Института за анализи и оценки на туризма. Както обикновено, това не е всичко, уважаеми зрители. Ще видим още репортажи на най-различни теми. Мария Плачкова ще ни разкаже за пътуването си до Одеса. Кристиан Гаров ще бъде на място при барикадиралия се мъж в Люлин. В тази връзка ще имаме включване на криминален експерт. Давид Сукнаров ще даде повече информация за обраните украински бежанци в Свети Влас. Ще продължим с Давид Сукнаров с подготовката за хотелерите по Южното Черноморие. Също така ще имаме пряко включване от Провадия на Петър Дойкински. И разбира се, още един ексклюзивен вайбър разговор с енергийния експерт Васко Начев. А със сигурност вече това, което ви каза Симеон, ви убеди, че трябва да сте с нас в следващите 3 часа, защото наистина сме се постарали да обхванем важните теми и по света, и у нас. А като каза и Васко Начев, да, той ще направи своя блиц коментар в нашето предаване във връзка с поредната информация, свързана с доставката на руски газ. Този път обаче за Германия. Какво се случва по тази линия, ще разберем от него и естествено каква би могла да бъде реакцията и на Европейския съюз от тук нататък. Но, като казваме руски газ и като казахме и войната в Украйна, няма как отново да не отворим един сюжет, свързан с Русия.
по-любопитен, може би, леко с привкус и на, така, как да кажем, филмови да, сюжети. Затова обаче давам думата на теб повече, защото ти направи едно много интересно проучване, което сега ще видим. Да, по-точно нека кажем, че сме набавили информация, която е общо достъпна, но разбира се, трябва да се отдели специално време, за да тя бъде потърсена. Ще поговорим за олигарсите около президента Владимир Путин и за политическия кръг около него. Причината да засегнем тези теми е, че от началото на войната те са изключително коментирани. Първо, поради санкциите, които бяха наложени от Европейския съюз и изобщо от международната общност на Русия. Както знаем, те бяха до голяма степен насочени не толкова да изтощат руската икономика, колкото да възбудят недоволство вътре в самата Русия, което по един или друг начин да рефлектира на решението на войната и на руския президент. Ще започнем от руските олигарси, които обикновено са обвити в мистика, но за много от тях има информация, тъй като са едни от най-влиятелните и богати хора в света и в Русия. За много от тях не знаем нищо, но говорейки за олигарсите, разбира се, трябва да започнем нашият исторически разказ от 90-те години в Русия. Има защо да започнем от там. Някак си всичко започва от 90-те години, не само в Русия, в целия бивш съветски блок. Абсолютно. И точно тъй като намесваш бившия съветски блок, Христина, трябва да кажем, че Русия през 90-те и техния преход не се различава кой знае колко от българския. Това е ясно на всички. Различава се обаче в мащабите. Мащабите там са огромни, капиталите са много по-големи, приватизацията е много по-жестока и следователно се овладяват основни доходоносни икономически отрасли, които попадат в ръцете на изключителен малък брой души. Олигарсите в Русия се създават по времето на управлението на президента Борис Елцин и се смята, че тогава, през 90-те, диктуват правилата на политическата сцена. Казвам, смята се, че тогава ги диктуват, защото вече май се смята, че не ги диктуват изцяло те. Въпреки това се смята, че до голяма степен и президентът Владимир Путин е бил подкрепен и издигнат от тях, едва ли не като тяхен кандидат и представител. Но после нещо фундаментално се обърква, така че да започнем нашия разказ. Какво се обърква? Конкретно по имена. Объркват се по някакъв начин тяхните взаимоотношения, но не изцяло. Интересите, да кажем. Хайде, по имена, както ти спомена, за да може да маркираме основните действащи лица. Тъй като те са много, ще отделим внимание само на няколко имена. После ще се обозновем защо точно тези. Да започнем с Борис Березовски, който е автомобилен и авиационен предприемач. Този му бизнес го прави един от най-богатите хора в Русия през 90-те. Разбира се, занимава се с редица други дейности. Всички имена, за които ще говорим извън, основното им препитание, така да се каже, са развивали бизнес в всеобразни сфери. Знаем, че обикновено така функционират нещата. Той взема контрола над руската национална телевизия и се превръща в основен фактор на медийния пазар, заедно с покупката на други медии, една от които е първата частна телевизия в Русия. След като Путин идва на власт, обаче рязко последва раздор между тях. На какво точно се дължи той? Най-вероятно на това, че Борис Березовски се превръща в един от основните му критици, както на лична основа, така и през медиите, които той контролира. И в крайна сметка, в края на 2000-та година, той бяга от Русия, заявява, че изборът му тогава е бил между политически затворник и политически емигрант, остава в изгнание до края на живота си. Една от причините, поради които се смята, че скарват, така да се каже, Березовски и Путин, е отразяването на курдската трагедия, което в медиите, притежавани от него, е критично към правителството. Потъването на подводницата Курска, да кажем, през август 2000-та година, все още обвито в голяма мистерия. Много от документите все още са засекретени. Какво точно се случи тогава? Нашите зрители, повечето от тях, предполагам, си спомнят за този сюжет с загинали моряци. Дали официалната версия за взрив и пожар на борда на подводницата е причина за това? Или пък онова, за което се говори, че има и намеса и на американска подводница? Защо не са спасени и не е направен опит да се спасят моряци? Имало е такава възможност. Изобщо припомням този сюжет, защото вече повече от 20 години минаха от тогава. Въпросителните все още остават, но ето, че има защо да се връщаме и сега към тази трагедия. Извън въпросителните продължава да бъде болезен за руското общество. Продължаваме с другият олигарх в списъка от 90-те. Това е Владимир Гусински. Той също е медиен магнат от
90-те и за между други приватизационни сделки, които сключва. Основава първата частна телевизия в Русия. Той също така стои зад редица вестници и зад Ехото на Москва, много популярен канал, който наскоро, ако не се лъжа, беше спрян. С началото на войната почти. Да, точно така. С началото на войната, буквално в първите дни той беше отрязан. Общото между двамата олигарси, които представихме, че и двамата през 90-те дават медийната си подкрепа на руския президент, помагат му да стигне до президентския пост, чрез това, че докато той е премиер под ръководството на президента Борис Елцин, отразяват доста подробно неговите изяви, така да се каже, изграждат неговия имидж, помагат и в предизборната му кампания. Има медийния комфорт с медиите, на които те са собственици. Изцяло. Те също така преди това са стояли плътно зад Борис Елцин и при избирането му през 96-та година. Владимир Гусински е арестуван през лятото на 2000-та година. В затвора му е предложена сделка. Свобода срещу прехвърляне собствеността на част от медиите си. Отново за медии става въпрос. Има защо? Не случайно започваме от медиите и сме избрали точно тези хора, защото, както виждаме, понякога консолидирането на власт, не понякога, може би почти винаги минава през медийните канали и информацията. Така е. Малко след това Гусински е освободен, бяга от Русия и повече никога не се връща. Това е само началото. В първите 10 години на управлението си Путин влиза в конфликт с редица олигарси. Някои от тях високо поставени, други така да се каже на средно ниво, но има конфликти с много голяма част от тях, разбира се, с ядрото, с по-голяма част се запазват добри взаимоотношения, но тези двама медийни магнати, Березовски и Гусински, са едва началото на всичко. Следващият на прицел е Михаил Ходорковски. Неговата история е особено интересна, тъй като за времето си той е един от най-богатите руснаци. Икономическата му дейност е в своя пик, когато се занимава не с какво да е, а с сибирски петрол, разбира се. Една от най-доходоносните средства в Русия. Също оперира редица други дейности. През 2003 е арестуван, отново не изненадващо, за какво биват арестувани такива хора, за укриване на данъци и други финансови измами. Изведнъж държавата се събужда и разбира, че има подобно нещо, когато дълги години след преди това не е виждала подобен проблем. Обикновено, за съжаление, става така. Михаил Ходорковски прекарва 10 години в затвора. 2003 е освободен, след като бива помилван от президента, моментално напуска Русия, повече не се връща. Напоследък, впрочем, можем да го видим на различни светски събития. Ако проверите името му в интернет, можете да видите негови снимки с доста известни лица, лидери като Анегрет Крамп, Карен Бауер, това е бившия председател на Християн-демократичния съюз в Германия, с други видни политици и общественици. Изобщо той, така да се каже, репутацията му след 10 години прекарани в руски затвор е изчистена. Едва ли не вече не го третират точно като руски олигарх от 90-те. Както казах, обезвредени са още редица известни и второстепенни фигури. И през първите 10 години на управлението си Владимир Путин, така да се каже, пречупва гръбнака на олигархията. Не толкова чрез атака по основните лица, колкото чрез изпращане на ясно послание. И какво е то? Тези по-късни акции. Не мога да му противоречат. Да. По никакъв начин. Ефектът е, че голяма част от тях взимат поука и виждат какви ще бъдат последствията, ако не следват политиката, държавната политика всъщност на Путин, тъй като в крайна сметка той представлява държавата. И разбира се, да не изразяват публично своите критики към него. От тук насетне те са оставени да ръководят бизнесите си и спечеленото от приватизацията. Стига да бъдат в една линия с държавната политика на Русия. И изведнъж се обръща говоренето. От приближение на властта, приятелски кръг, роднински понякога, нека да кажем и това, изведнъж според президента Путин вече трябва да се сложи край на това забогатяване на тези олигарси, които, така да се каже, са проблем в очите на обикновените руснаци, нали така? Точно така, всъщност, риториката и действията му, начина по който той гради образа си, той гради образа на борец против олигархията. Нищо, че с тях на помощ е бил издигнат на тази позиция. Като тук трябва да отбележим, сега от дистанцията на времето трябва да върнем, че това е изключително силен имидж за тези години в Русия. През 90-те руския народ, бих казал, обеднява много повече дори от българския. Ситуацията там е изключително тежка. През 90-те се създава най-голямото социално неравенство, може би в света, говоря за руското. Социално неравенство и тази пропаст между богати и бедни. Така че този имидж на борец срещу олигарси, който впрочем ги преследва, арестува, репресира, играе особено силно в очите на обикновените руснаци, обеднели от 90-те,
унищожителните за тях 90. Това е част от обяснението и защо и до момента президента Путин има толкова голяма подкрепа сред хората в Русия. Някой може би те спомена за борбата с олигархията през първи 10 години на управлението му. В началото на войната с Украина имаше една популярна теза. Тя гласеше, че руските олигарси са единствените с реална власт и влияние, които могат да обърнат хода на войната посредством натиск върху Владимир Путин. Тезата е абсолютно състоятелна, тъй като санкциите водят до тяхното обедняване и се предполага, че след като те обедняват, недоволството им против президента може да нарасне. Все пак, на база всичките, цялата информация, която набавихме, не е пресилено да кажем, че тази теза въпреки това не е коректна. Защото току-що представихме как се чувства руският олигархичен елит, какво се е случвало с непослушните в него, така да се каже. Така че е много спорно доколко наистина трябва да вярваме на това. Затова ще обърнем внимание на втората група, която ще разгледаме, така наречените силовики, които може би в превод е подобно на нашите силоваци, но тук става дума за хора с огромно политическо влияние в Русия, най-висшия ешелон на руския политически елит. Разделението е, разбира се, неформално. Това не е официална структура, това не е клан или някаква масонска секта. Това е просто определение, с което се назовават голяма част от политическия апарат в Русия. Някои от тях са много познати на нашата публика, тъй като ги виждаме буквално почти всеки ден по телевизионните екрани. Става дума за Валерий Герасимов, началник на генералния щаб на руската армия, Сергей Шойгу, министър на отбраната, Сергей Лавров, външен министър и други. В кръга, впрочем, според различни източници, фигурира и Рамзан Кадиров, лидерът на чеченците. Интересно е неговото присъствие там и се смята, че неговото присъствие в този неформален кръг е поради това, че той оперира огромна, така да се каже, частна армия, лоялна на него и на Путин, която според данните, които имахме от войната, присъства и в Украина и може да бъде задействана във всеки един момент. Виждаме и поне наистина по данните, които, с които разполагаме. Те дори бяха наречени от някои анализатори инфлуенсерите на тази война. Инфлуенсерите, точно така. Изключително присъствие в социалните мрежи. И снимки до бойна техника, предаване на живо включително от тях. Говорим за армия в рамките на десетки хиляди души, лоялна изцяло и само на Кадиров и на Путин. Но нека да обърнем внимание на по-непознатите и важни имена, които са спрягани за наследник на Путин при евентуални събития, които, да кажем, няма да му позволят да упражнява власт. Как като... случи само наследник? А уж Ким, всичко се случва на избори, нали така? Да. Но малко монархично изглеждат нещата. Нека тогава да се поправим, да кажем, да. И заместник, евентуален, временно изпълняваш длъжността. Много правилно го каза всъщност, но да. Да започнем от Николай Патрушев, който е секретар на Съвета за сигурност и идеолог на тайната руска полиция. Той е бивш директор на ФСБ, Федералната служба за безопасност, наследникът на КГБ на практика. Смята се, че той в основата на антизападното конспиративно според някои мислене сред руския политически елит. Казвам конспиративно според някои, тъй като през годините неизменно имаше конфронтация между двете суперсили. Така че до известна степен може би той е прав, но говорим, че той има много по-радикални тези и се смята, че от руска страна е допринесъл за продължаващата конфронтация между щатите и Запада. Трябва да отбележим, че Федералната служба по безопасност, чийто идеолог е той, има над 150 000 души персонал, така че това е една изключително сериозна структура. А нейн сегашен директор е Александър Бурдников, също член на силовики. Ще продължим с още по-интересно име. Сергей Нарушкин е другият човек, който в различни източници, спекулативни или не, можете да видите като евентуален заместник или, или наследник на Путин. При него особено интересно, той също има огромно влияние, но той оглавява руското историческо общество. Това е, иначе казано, организацията, която пише руската история. Следователно, този човек е отговорен за това как руското общество чете история и какво учат руските ученици. Много важно нещо, когато говорим за подрастващото население и онова, което твърдо вярва в определени идеологии. Особено ако в този прочит има реваншизъм, можем да си представим какви поколения се изграждат. Всичките, цялата тази голяма група, която изградихме, включително и последните две имена спрягани за заместници, биват свикани от Владимир Путин на заседание на Съвета за сигурност на 21 февруари тази година. Това са точно три дена преди инвазията в Украина, атаката и войната по Украина.
като всеки от тях публично пред десетки камери в предаване, което е излъчвано в цяла Русия, трябва да даде съгласието си да се действа в Украйна под претекст национална сигурност. Или ако не да даде съгласието си, поне публично да заяви, че нямат против, изключително от страна на Владимир Путин, с който им връзва ръцете, да не бъде единствено той отговорен, на всички колективно да носят вината за всичко, което ще последва оттам. Така че на база това, което разказах, има няколко извода. Да ги направим. Ако търсим някой да, така да се каже, да пречи на Путин да упражнява пълната си воля върху руската политика, по-скоро трябва да го търсим сред хората с политическа власт, а не с икономическа. Също така, мисля, че на база казаното можем да кажем, че погрешно наричаме това Путиновата война или войната на Путин. Това е война на голяма част от руския елит. Надявам се обаче не на руския народ. Смятам, че не е на руския народ. Да, поне това е една от тезите, която и аз подкрепям, струва ми се. Друг извод е, че предвид разчистванията и начина, по който е протичала властта там, можем да бъдем скептични относно това, доколко са останали критични хора в руския елит. Те са всъщност, както виждаме, те са съмишленици. Те всички заедно са изградили Русия такава, каквато е политическата система, такава, каквато е. И много важно нещо, което трябва да кажем, е, че не трябва да разглеждаме Путин самосиндикално. Този кръг от хора са около него всеки ден. Те споделят своите тези с него, те моделират неговото мислене, те моделират неговата политика и най-вече неговите възприятия за света. Твърди се, че някои от тях дори са давали погрешна информация на Путин относно ситуацията в Украина и настроенията на руското общество, на руско говорящото население. Някои изчезнаха за известно време, около седмица-две, и се чудиха какво се случва с тях. Имаше такива случаи. Също така, ако... Това, което казахме в самия анонс, че ако по света елитите изграждат лидери като свои представители, може би в Русия последните години се случило обратното. Всичко е възможно, Симеон. Толкова е сложно това, което се случва в момента. Сам отбелязал в началото на войната и в нашето студио. Редица анализатори казаха, ако има някой да спре Путин. Очевидно това не е международната общност с преговорите и преди войната, посещенията, които имаше. Това е руския народ или пък въпросните олигарси. 3 месеца вече след войната виждаме, че нито едното, нито другото се случва. Така че на немалко въпроси те първо ще трябва да се отговаря. Точно така. И отново ще повторя, тук говорим за съмишленици. Тук не говорим за кланове на вътрешна позиция или нещо подобно. Говорим за хора, които еднолично и колективно упражняват властта и моделират руското обществено мнение и политически курс. Толкова по тази тема. За сега, въпреки че мисля, провокирахме нашите зрители да я продължим в следващи предавания, тя ще има и дискусия в социалните мрежи и със сигурност, и защото е важна, и защото е доста любопитна, когато и я ситуираме и в контекста, в който се намираме в момента. То е, за съжаление, продължаващата война и в Украина. Онова, което знаем до момента и ви разказваме и през историите на нашите репортери, които бяха и на място там. Хуманитарна помощ, знаете, получи Одеска област от България. Инициативата беше на Фондация Благотворителност и Милосърдие с подкрепата на Българското генерално консулство в Одеса. Наш екип също беше заедно с делегацията Мария Плачкова и Иво Никодимов. Те вече ни разказаха за пътуването си до Украина, но повече за тази хуманитарна мисия вижте сега в следващия репортаж. Нашето пътуване с хуманитарния конвой започна от София, стигна до Силистра, където заедно с няколко коли и линейка се качихме на фарибота до Румъния. Въпреки дългото пътуване, проверки на границите, успяхме да пристигнем в Украина. Първата локация е село Чушмилий. То се намира в южната част на Одеска област, която сега активно приема преселници от други райони с военни действия в Украина. В Чушмилий живеят предимно етнически българи, които посрещат в домовете си хора, избягали от бомби. Много удари имаше. През първите дни имаше 9 часа боеве, обкръжиха града, карах кола под експлозии. Моите родители са лекари, помагах им в болницата. Страшно беше, имаше много ранени. Беше страшно. Фондацията Благотворителност и Милосърдие реши да подкрепи хората, които се оказаха в тежко положение и дари лекарства и други необходими неща на пострадалите. Продукти в града няма, хуманитарна помощ не може да се докара, трудно е, особено с деца. Ние напуснахме града и за това стана много трудно. В селото намират подслон повече от 200 човека от Киев, Одеса, Мариупол, Херсон, Николаев и други части на Украина. Христина е хореограф, работи в Киев.
но заради войната се връща в село Чушмилий. В Киев опасно стреляем. Градът го обстрелват. За сега не планирам да се връщам. Думът ни в Киев е цялно опасно. Много сме благодарни за помощта тук. Кметът на Чушмилий също има в своята къща настанени хора. 4 човека от дома живеят от Киев. Ти, кстати, очень интересна история с тях. Ти в 14-та година бягали от Луганск в Киев. Пак сега от Киев до дова на сам се получава. Пак ти пока хората ги ранят по дома си, но казвам, дед, последното време става много тежко. Витамини и различен вид лекарства фондацията Благотворителност и милосердие дари на временните приселници в село Чушмилий и същите набори оставя и в местната амбулатория. Помощ, своевременна помощ, дето го има. Там има лекарства, като гечето за всякакво и за простудни състояния, и за давление, и обезболиващи, и кръвоостанавливащи. Много дето трябват на то и сложното време сейчас. Хуманитарната помощ включва около 300 пакета с храна и лекарства за местните и хората, избягали от районите, където се водят военни действия. Хора, които са пострадали от войната пряко, са дошли тук и са приети от селените от това село, които са им протегнали ръка. И ние от България затова изминахме тие километри, за да можем да помогнем, защото по-добре е да дариме неща тук, отколкото в България. Хората да не пътуват от тук до България. По-лесно ние да пътуваме и да помогнем с каквото можем. Следващият етап на пътуването е 250 км от село Чушмилий до Одеса, който е натоварен с коли и камиони с зърно. Има огромно задръстване и километри спрели автомобили. При влизането в Одеса се чуха сигналите на въздушна тревога. Въпреки това продължихме обиколката с екипа на фондацията и Генералното консулство на България в Одеса. Една от срещите включи и представителите на военна администрация. Трябва ни помощ не само военна, но и хуманитарна. Одеска област днес е място, където идват много преселници от други райони. Затова ни трябва всякаква помощ, продукти, лекарства и неща от първа необходимост. В трета Одеска детска болница фондацията Благотворителност и милосърдие дари лекарства за децата и медицинско оборудване, което помага на лекарите да правят необходимите прегледи. И това са за дечица, специално за дечица для деца. При нас в Одеса има много български семейства и много съм благодарна, че вие сте с нас. Тази помощ от вас ще ни помогне много. Ние по-скоро да можем да определим диагнозата и да лекуваме децата. Доктор Елена Артемова ни сподели, че по време на въздушни тревоги и сирени, лекарите в болницата продължават да работят, но провеждат бърза евакуация на пациентите до бомбоубежището. При нас се разработват всички планове на евакуацията, когато има сирена и тревога. Ние водим децата до бомбоубежището. Ние го ремонтирахме по всички стандарти. Има ток, вентилация, вода, туалетна, дори дивани, също запаси от храна и лекарства. Българското консулство в Одеса също не спира работата си и сега продължава да държи връзка с хората и да им помага. Аз и колегата завеждащ консулска служба в Одеса Кирил Апостолов, телефоните продължават да работят. Въпросите, които ни задават, са най-различни от необходимите документи за българско гражданство, по издаване на визи Д, за работа, за откриване на търговски представителства, събиране на семейства, заверка на пълномощни и всички видови административни услуги. При връщането в България консулите направиха една открита среща с бежанците, настанени в Силистра. Основните въпроси, които обсъдиха, са свързани с това къде и как могат да намерят работа, как да запишат децата в детските градини и ще продължи ли програмата за настаняване в хотел. Депутатът от Продължаваме промяната Калоян Икономов след посещението в Украйна за политическите решения и управлението на кризи. Сметките и инфлацията за индустрията и доставките на газ. Какви са прогнозите? Предприемачът Красимир Дачев и икономистът Петър Ганев. Стратегии за войната. Коментар на Асен Генов и Огнян Даскарев. Престъпна схема или нагла кражба?
как задигнаха голяма сума пари от украинци, намерили убежище в района на Черноморието. Какви са разкритията? Какъв е случаят с барикадиралия се мъж над 24 часа в дома си в столичен квартал? И как помагат психолозите? Здравейте отново, ви казвам, уважаеми зрители. Именно с последното нещо, което видяхте и от нашия анонс, продължаваме сега към случая и от София, който прикова вниманието през почивните дни. Млад мъж се барикадира в дома си в столичния квартал Люлин. Той е хвърлил предмети от жилището си, не е допускал роднини. Има ли развръзка? Успяха ли психолозите на МВР да убедят агресивния мъж да се предаде? Сега с последна информация включваме Кристиян Гаров, който е там. Крис, добро утро! Добро утро. 35-годишният мъж все още се намира в жилището си в блока, който виждате зад мен. Над 30 часа продължава вече барикадата в неговия дом. Виждате, периметърът все още е отцепен. През цялата нощ тук дежуряха екипи на полицията, пожарната и спешна помощ. С него до момента психолозите не успяват да направят така желания контакт, да го убедят всъщност той да напусне дома си. Елена Миланова обаче при нас, от която е подала един от сигналите в неделния ден към телефон 112. Добро утро. Как премина нощта? Добро утро. Тази нощ беше спокойно, защото полицията и психолозите позволиха този човек да заспи. В момента го чакаме да се наспи и като стане, войната започва наново, с продължение сигурно на 3 дни. Нищо не мога да направя в случая. Нямаме закони, с които да влезнат и да го изкарат навън. Лично към вас сте упражнявали ли агресия и в какво се изразявала тя? Абсолютно да. Многократно напада всички жени в хода, в гръб, с юмруци, с нож, с пистолет. Има толкова много жалби в прокуратурата, но докато не стигнаме до тежка телесна, няма как да го съдят за това нещо. Това беше отговора. Колко сигнала са подадени в неделния ден, когато започна всичко? Значи сутринта той сам си е подавал сигурно над 5 сигнала за това, че ще се запали, ще се самоубие, как някой го следи. След това всички съседи пак са подали. Аз подадох към 6:30, когато пристигнах. И полицията дойде 7:30, след още 5 човека, като им звъннаха. Никаква организация от тяхна страна. По никакъв начин. Тук има малки деца, детска градина, училище. Сега как ще учат тези хора? При условие, че отгоре схвърлят газови бутилки, шишета и какво ли още не е. Множество пъти той е упражнявал тормоз над хората в входа и агресия. Към кои институции сте се обръщали преди да ескалират нещата в неделя? Абсолютно това е системен тормоз на целия блок. Значи писала съм до 9-то районно, до прокуратурата, до кварталния и силите са ми до там. След това няма към кого да се обърна. Какво очаквате? Нищо. Вече нищо. След отговор на прокуратурата имам не знам вече колко решения, че при условие, че не ми е направил тежка телесна, нищо не може да се направи по въпроса. Очаквам да стигна до крайен случай, до някой смърт на някой живущ. Това е, което очакваме от него. И се надяваме това да не се стига до такъв завършек и така работата на психолозите от МВР с преговорите с мъжа продължават. Това е за сега от тук ситуацията. Благодаря ти, Крис. Както каза и жената, съседката всъщност на агресивния мъж, в момента вероятно той още спи, ще го изчакат отново, за да могат да се опитат криминалистите да проведат с него разговор и да го убедят да се предаде и най-накрая това нещо да приключи. Продължаваме обаче темата сега с разговор с Иван Савов, криминален експерт. Добро утро, здравейте! Добро утро! Господин Савов, чухте може би част от нещата, които бяха казани от съседката. Първо да започнем от там. Навременна адекватна реакция ли виждате в вашите колеги на място в момента, в който той е започнал да буйства и да бъде агресивен? Ами реакцията е съвсем адекватна. Реално на практика няма какво повече да се направи от това, което е направено. Района е отцепен, има полицейски сили денонощно, има психолози, които се опитват да влязат в контакт с лицето, но както всички зрители вече знаят много добре, лицето е тежко зависимо от наркотици и алкохол. Най-вероятно вече е в една фаза, в която халюцинира и в общи линии не може да се предвиди какво е в главата му в момента. Слава Богу, лицето се барикадирало в собствения си дом, самичко е, т.е. няма никой, който да е застрашен пряко от него. И единственото, което може да се направи с оглед това да се запази потенциално живота на този човек е да бъде убеден той да излезе самичък от жилището си.
Сами разбирате, че ако полицията реши да штурмува апартамента, създава опасност за лицето, което спокойно може да посегне на живота си, да реши да скочи от там и така нататък. Но колко време може да продължи тази драма тогава, ако полицията не се намеси? Колко време ще се опитат да установят контакт с него? Само да кажем, че той до момента не се вслушва и в най-близките си хора дори. Първо, нека да не драматизираме излишно. Чухме съседката, която си изказа, че едва ли не живее в тормоз от години. Да, такива случаи има много. Дет се казва, почти във всеки втори жилищен блок има по някой такъв човек. Драма няма. Драма щеше да има, ако имаше заложник. Тогава говорим за истинска драма. Според мен това ще продължи още часове, не повече от 10-12 часа, тъй като лицата, които са наркозависими, изпадат в едно състояние, наречено абстиненция. В един момент този човек сам ще иска да излезе, за да си потърси най-малкото наркотик. Пак казвам, не омалуважавам случката в никакъв случай. Опасност има за всички опасност, но в случая опасността е по-скоро този човек да не подсегне върху собствения си живот и да реши да го направи, примерно, като се самозапали или направи някоя друга дивотия, да го кажем. Чухме съседите, че това не е първият случай, в който те имат проблеми с този съсед, с този човек, с този мъж. До момента институциите адекватно ли са реагирали на техните сигнали? Как мислите, за да се стигне до тук? Питам ви, защото наистина, когато вече се е стигнало до подобно положение, се питаме дали не е могло да се предотврати? Значи, вижте, има си законов ред за тези неща и то е следния. Ако лицето има роднини, те са хората, които трябва да подадат първи сигнал. Ако лицето няма роднини, то тогава етажната собственост, съседите, могат да сезират съответно прокуратурата и да поискат принудителна мярка. Т.е. лицето да бъде въдворено в психиатрично заведение и естествено, като крайна мярка, да бъде отстранено от жилищния блок от входа. Но това нещо се случва пред прокуратурата. Т.е. това, че някой отишъл при районния инспектор и му е казал нещо, това не означава, че районния инспектор трябва да отиде да разбие вратата на жилището и да извади лицето навън. Има си закон. В този смисъл, в повечето житейски ситуации, обикновено, когато стане въпрос за някакво активно действие от страна на съседите, те се изпокриват в повечето случаи и започват да си прехвърлят топката и да обвиняват полицията. Тъй, че съветвам гражданите, живущите във входа, те имат със сигурност събрание на етажната собственост, председател на дом съвета, да се поинтересуват как се случват нещата и има законов ред, според който за кратък период от време могат да решат въпроса. И на финала на нашия разговор, какво ще се случи от тук нататък? Надяваме се на положителна развръзка с човека, да бъде установен контакт, да бъде изведен. Аз смятам, че нищо лошо няма да се случи и ще приключи тази история. Лицето в крайна сметка ще бъде изведено, дай Боже, живо и здраво от жилището. Може би тези действия от негова страна ще бъдат така един катализатор за бързо взимане на мерки от страна на прокуратурата. Извинявайте. Не, много настроение всъщност карвате с това включване на финала на нашия разговор. Благодаря ви, господин Савов. Нека да приключим тук, за да не притесняваме повече вас и вашето семейство. До вас е детенцето ви. Поздрави, благодаря ви, че успяхте все пак да се включите в ефира на БНТ с вашата оценка. Надявам се, че мнението ви, че скоро всичко ще приключи, наистина ще бъде факт. И това ще проследим и в новините, разбира се, но малко по-късно. Сега обаче към още нещо, което също е част от новините по света и у нас. Двамата молдовци, които са обвинени в побой и грабеж над украинско семейство, останаха в ареста. Това реши вчера окръжния съд в Бургас. Според разследващите, те са задигнали близо 200 000 лева в различни валути и бижута. Повече за този криминален случай и докъде е стигнало разследването, ще разберем сега от Давид Сокнаров. Давид, добро утро. Добро утро. Ако трябва да започнем хронологично, двамата молдовци влизат в апартамента в хотелски комплекс, където украинското семейство, мъж, жена и 8-месечно бебе, както и възрастна жена, са се евакуирали от войната. За щастие, по време на обира 8-месечното бебе е било навън с баба си.
тогава, когато извършителите влизат в апартамента, те завързват мъжът, заплашвайки го с пистолет и обират огромна сума пари в различна валута и бижута. Докъде е стигнало разследването? Питаме сега Георги Чинев, ръководител на окръжна прокуратура Бургас. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на Българска национална телевизия. Както вече имах повод да съобщя, след множество проведени действия по разследването и процесуални такива в изключително интензивно темпо, разследването е в, макар и в началната си фаза, в доста напреднал стадий. Вече е известно на широката общественост, че има повдигнати и предявени обвинения на нападателите. Нещо повече, те са и задържани под стража. Те първо предстои да бъдат изготвени и назначените множество експертизи, както и други действия по разследването, които ще способват за разкриване на в пълен обем на обективната истина. Какво можем да кажем? Това е целенасочен грабеж или част от схема за подобни обири на украинци? Знаем, те са доста тук по Южното Черноморие. Позволете ми на този етап да се въздържа от категорична оценка, казвайки единствено, че се работи по всички възможни версии, но вероятно с голяма доза сигурност можем да твърдим, че това е целенасочен грабеж, в смисъл, че нападателите са имали предварителна информация, че жертвите са разполагали с значителна сума пари, както и самия вие споменахте, бижута от благороден метал, включително с скъпоценни камъни. На вчерашният брифинг, който дадахте с полицията, определихте извършителите като изключително конспиративни заради своите действия. Ако може да ни кажете по какъв начин те се опитвали да се прикрият от органите на реда? Да, действително е така. Мога да потвърдя с категоричност тезата за изключително ниво на конспиративност, което са поддържали двамата съизвършители. И в този ред на мисли, като пример, бих могъл да дам следното. Те са влезли в пределите на Република България на 2 април през българо-румънската граница с един автомобил. Впоследствие за извършване на деянието са наели под наем автомобил, с който са и оттеглили. Били са с едно облекло по време на извършване на грабежа, след което са сменили облеклото си. Впоследствие са се разделили, намирайки се в различни населени места. Както отново имам повод да кажа, те са били установени на територията на две различни области, различни от област Бургас. Единият на територията на област Велико Търново, а другия в курортния комплекс Свети Константин и Елена, област Варна. Наказанията, които могат да получат двамата молдовци, ако бъдат признати за виновни? Предвиденото наказание от наказателния кодекс за това изключително дръзко престъпление е лишаване от свобода от 15 до 20 години до животен затвор или до животен затвор без замяна. Накрая искам да ви опитам, понеже обвиняемите вчера в съдебната зала споделиха, че украинецът, който са обрали, е опасен човек. Ви имате ли данни за самоличността му и имате ли данни да се е занимавал с нещо незаконно? Това, което в отговор бих могъл да кажа, без, разбира се, да компрометирам усилията на разследващите органи и наблюдаващия прокурор, е, че ще съберем всички възможни, цялата възможна информация, включително и това ще бъде проверено. Мога да дам уверение в тази посока. Добре, благодаря ви. Чухте данни от разследването до този момент. Ние ще проследим случая, за да разберем с какви обвинения ще се здобият двамата молдовци. От полицията предупреждават украинците да бъдат изключително бдителни с началото на летният сезон, защото се очаква подобни кражби да зачистят. Точно така, и вчера чухме този призив. Давид, благодаря ти. Бъдете внимателни, не само призив и към бежанците, с началото на летния туристически сезон, разбира се, ще се увеличат и престъпленията, свързани с кражба по Черноморието, така че внимавайте. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това отваряме темата Северна Македония. Останете с нас.
Здравейте отново, уважаеми зрители, и добро утро! Утре навръх 119-та годишнина от гибелта на бележития български революционер Гоце Делчев, в София ще се проведе национална конференция на тема Европейска перспектива за добросъседски отношения между Република България и Република Северна Македония. Патрон на събитието ще бъде държавният глава Румен Радев, а модератор на конференцията ще бъде водещият на Панорама Бойко Василев. Форумът ще се излъчва пряко по Българската национална телевизия от 10 часа. Конференцията се организира от Института за исторически изследвания Камбан и Македонския научен институт. Любопитен факт е, че до година Македонският научен институт у нас ще чества 100 години от своето създаване. При нас е неговия председател, доцент доктор Георги Николов. Добро утро и здравейте! Здравейте! Доцент Николов, откакто започна войната в Украйна, растат призивите да оттеглим ветото си по отношение на Република Северна Македония по политически и геополитически причини, свързани с интеграцията на Западните Балкани и тяхната стабилност. Как гледате вие на тези предложения? Трябва да кажа, че световната история не спира, въпреки че един учен на времето обяви края на историята. И въпросът... Вашият въпрос, според мен, няма директна връзка с случващото се в Украйна. Това е едно много тъжно събитие. За нас, като историци, винаги войната сякаш е нещо минало, а сега тя става пред очите ни. Но аз не мога да намеря пряка връзка между ставащото там и решаването на един въпрос, който до голяма степен зависи от добрата воля на другата страна. Имам предвид на управляващите в Република Северна Македония и на нашите колеги, историци, които там работят. Каква е причината за организирането на конференцията точно сега и какви са целите ѝ? Преди всичко, конференцията е във връзка с няколко годишнини, които се виждат. Тази година бе обявена като година на Гоце Делчев в нашата научна общност. Беше създаден специален комитет, чийто патрон е президентът на републиката. Също така се навършват 100 години от възникването на македонските патриотични организации на българите в Съединените щати и Канада. Това е една организация, създадена от българи емигранти. Там има няколко вълни, които са след Илинденското въстание, след Балканските войни, след Първата световна война особено. И тези българи запазиха своя дух, своето отношение към България. И както там, в Северна Америка, така и тук в България, ще бъде отбелязана тази годишнина. Като денят, който избрахме, 4 май, е денят на гибелта на Гоце Делчев, както и вие обявихте. Така че, освен тези чисто така съвпадения на дати на годишни, трябва да кажа, че ние отдавна с колегите от Института за исторически изследвания обмисляме как да покажем на нашата общественост нашите научни занимания. Защото ние си правиме конференции, на които присъстваме главно колеги, едни и други, се информираме кой какво мисли, какво е открил, какво е намерил. И там присъстват 5, 10, 20, 50 човека. Благодарение на вашата отзивчивост, така да се изразя, цяла България може да види нашето мнение, и то изявено открито пред публика, без завуалираност, без някакво прикритие. Ние готвиме тази конференция доста отдавна и просто сега годишната ни даде възможност да я представим. Предполагам, следите отблизко работата на историческите комисии. Трябва да отбележим, не сте техен член. Но как гледате на тяхната работа? Виждате ли в тях едно продължение на политиката всъщност? До голяма степен това се усеща от страна на нашите колеги в Северна Македония. Част от членовете на тази комисия аз познавам от дълги години и като учен, и като приятел. Но тези ходове назад-напред
до голяма степен са в зависимост от политическата констелация в самата Република Северна Македония. За чест на нашите политици, независимо какви са, трябва да кажа, че не съм забелязал груба намеса, в смисъл ще кажете това или няма да кажете това. Тоест нашите колеги свободно и ясно изразяват своята позиция. А нашата позиция до голяма степен се базира на историческите извори. Друг е въпросът, че за някои политици, може би и от двете страни, тази комисия така служи за измиване на ръцете и казват, оставете спорните проблеми, тази комисия ще ги решава някакси. А начинът по който те се решават, айде днес за Климент Охридски, айде утре за Самуил, пък за братя Миладинови, ами ние така човек по човек, ако ги караме, още 300 години не може да решим кой какъв е. Казваме обаче, че споровете ни с Македония са от една страна политически, от друга научни, но в науката не би трябвало да има две мнения. Следователно, не трябва ли да говорим за конфликта ни с Македония като чисто политически? Има една българска поговорка, която казва, на сила хубост не става. Що се отнася до науката, нашите позиции са ясни и точни, и то от не десетилетия, ами вече от столетия, от времето на Паисий Хилендарски, да не кажа. И науката се базира на исторически извори. Но видоизменянето, фалшифицирането на науката се използва вече за политически цели. И достатъчно е човек да види този музей в центъра на Скопие за революционна борба. То е една откровена фалшификация на най-вече на новата история на Балканите. И затова нашата страна, българските учени, отчасти българските политици казаха, добре, нека заедно да отпразнуваме, нека заедно да отбележим паметта, ето, утре на Гоце Делчев, преди 8 години на Самуил, преди 6 години на Климент Охридски, защото общата история е обща на един народ. А когато има две различни организации, две различни държави, не може да има обща история. Но дори и това не намери някакъв отклик в Северна Македония и там се явиха какви ли не такива еквилибристики, да се каже, това не е обща история, това е споделена история. Това човек се чуди. Нали, зад тази терминология се прикрива нежеланието, според мен, нежеланието на част от политическите кръгове в Скопие, които все още ги гони югоносталгията. Вие сте наблюдавал отношенията ни с Република Северна Македония през последните 30 години внимателно. Какво попречи на страната ни да има целенасочена държавна политика и да има медийно присъствие там, което да моделира общественото мнение в наша полза, а не в тази на сръбските интереси? Попречи нашата наивност и неопитност. На политиците или на обществото ни? И на двете, защото политиците са излъчени от нашето общество и те няма как да се различават много от него. И ние наивно мислехме, че след като Македония се конструира като отделна политическа формация, то там ще има една свобода на изразяване на словото, и българите, които там живеят, също най-после ще могат свободно да кажат, аз съм българин, гордея се, че съм българин. Не се получи това. И аз с удивление забелязах, че в някои моменти в Република Македония положението беше по-лошо, отколкото в тоталитарна България. Човек открито не може да изрази мнението си. Или ако го изрази, може да остане без работа. И това се случваше. И ето, вие казвате, къде грешим. Ето, това са грешките. Ние забравихме какво се случи с някои хора. На една жена отнеха детето, един известен писател остана на улицата без работа. И примерите се редят. Но тези примери, те са за назидание на обществото. Ето, виждате ли какво може да ви се случи? И нашата страна не винаги реагираше адекватно.
Благодаря ви за този разговор, доцент Ников. Продължаваме да следим темата с Република Северна Македония и нашите отношения. Останете с нас, уважаеми зрители. Следва кратко прекъсване, след което продължаваме важните теми в студиото. Депутатът от Продължаваме промяната Калоян Икономов след посещението в Украйна за политическите решения и управлението на кризи. Сметките и инфлацията за индустрията и доставките на газ. Какви са прогнозите? Предприемачът Красимир Дачев и икономистът Петър Ганев. Стратегии за войната. Коментар на Асен Генов и Огнян Даскарев. 30 години жителите на Провадия чакат изграждането на обходен път, по който да бъде пренасочен трафикът на тежкотоварни автомобили. Сега големите машини минават през центъра на града и създават неудобства на местните хора. Тежките коли рушат двете основни улици на Провадия, а стените на близките къщи са напукани от вибрациите. Кога ще се решат проблемите на провадийци, ще научим сега от Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Очаква се изграждането на обходния път да реши проблемите на хората в Провадия, но кога ще стане това все още не е ясно. Каква е предисторията на този път? Строителството му започва през 1988 година. Две години по-късно стартира и построяването, прокопаването по-скоро на ето този тунел зад мен, който е под скалния венец. Прокопани са тогава около 30 метра. През 1991 година парите свършват и проектът се замразява. Тогава провадийци вече повече от 30 години чакат този нов път. Миналата година проектът беше рестартиран, но на какъв етап са стигнали, е стигнало проектирането на новото трасе, ще научим от Жоро Илчев, който е кмет на община Провадия. Добро утро! Добро утро! Господин Илчев, избрана ли е вече фирма, която да проектира новото трасе? Още в началото на моя мандат, пролетта на 2020 година, с писма аз информирах министър-председателя тогава господин Борисов, Министерство на регионалното развитие, Агенция пътна инфраструктура за големия проблем, който е при провадийци, околовръстният път. След което беше направена обществена поръчка за избор на изпълнител за нов проект за околовръстния път на Провадия. Беше избран изпълнител. Очудващото за мен и за провадийци е това, че до настоящия момент не е сключен договор с тази фирма и не е започнало проектирането. И аз искам да питам АПИ, каква е причината за това? Ние също попитахме Агенция пътна инфраструктура, кога ще има обходен път на Провадия. Ето какво ни отговориха. Изграждането на обходния път на град Провадия е включен в 4-годишната инвестиционна програма на Агенция пътна инфраструктура за периода 2022-2025 година. През миналата година АПИ стартира обществена поръчка за изработване на технически проект за обходния път на град Провадия. Тръжната комисия е приключила своята работа по обществената поръчка. Следващата стъпка е подписване на договор с класирания изпълнител и въз основа на готовия проект след това ще може да се проведат обществени поръчки за избор на изпълнители на строителството и строителния надзор на обходния път на град Провадия. Този отговор по какъв начин вие го приемате и през годините какво са ви отговаряли от пътната агенция? Този отговор в никакъв случай не ни удовлетворява нас, тъй като повтарям, миналата година ноември месец беше избран изпълнител. До настоящия момент няма сключен договор, вече 6 месеца. Така че ние сме се наслушали на такива обещания, искаме реални действия. В тази връзка аз съм сезирал и министър-председателя господин Петков, отново Министерство на регионалното развитие, Агенция пътна инфраструктура и чакаме отговор. Кога ще има проект, кога ще има договор за изготвяне на проекта за околовръстен път на Провадия? С нас е и господин Светослав Аджемлерски, който е представител на инициативния комитет за изграждане на обходния път на град Провадия. Добро утро и на вас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Кажете ни, какви са неудобствата от това, че толкова години град Провадия няма обходен път? Знаем, че тежкотоварният трафик минава през центъра на града. Провадия е град с 6 км дължина, разположен е в каньон. От тия 6 км 3200 метра са жилищните квартали. Улиците са проектирани в края на 19-ти и началото на 20-ти век и те не са предвидени за тежък трафик. Те са предвидени за каруци.
така е било на времето. Затова сега, когато пред града минават камиони с тонаж 30 и 40 тона, това е една голяма болка за проводници. Разбиват се улиците, а по тях има канализация, има водопроводи и така нататък. Надяваме се с общи усилия населението на града. Имаме подкрепата на всички политически сили, представени в Общинския съвет. Предната и настояща общинска администрация активно работят в посока изграждане обходен път на града. Надяваме се, че АПИ, най-после след една година затишие, ще предвижи нещата за изготвяне на технически проект за обходен път на града. От 10 май миналата година, когато се отвориха тържните документи, АПИ не е направило нищо. Тупа топката на едно място. Добре, благодаря ви, господин Илчев. Много кратко искам да ми отговорите. Готови ли са жителите на Провадия да протестират, ако не се задействат процедурите? Разбира се, че жителите на Провадия са готови. Както чухте и представители на инициативния комитет, проблемът е много сериозен. Затова аз ще подкрепя абсолютно всички действия на инициативния комитет и на жителите на община Провадия. Добре, благодаря ви за този разговор. Както чухте, търпението на хората в Провадия вече е изчерпано. Те са готови и да протестират, ако не се задействат процедурите по изграждането на обходния път, чрез който да бъде изведен тежкотоварният трафик от центъра на града. След като се е стигнало и до подобни вече заплахи за доста по-кардинални действия, наистина ние ще продължим да следим и тази тема, да видим кога проектите, такива каквито са били представени през годините, могат и ще се случат. Сега обаче, уважаеми зрители, към другата тема, която следим, тя касае не само България, но и цяла Европа. Знаете, вчера газовия поток по газопровода Ямал Европа, по който се доставя синьо гориво от Русия през Полша за Германия, беше временно спрян за няколко часа. Физическите изходни потоци в измервателния пункт Малнау на германската граница са били над 12 милиона и 200 хиляди киловатчаса преди да паднат до нула, показват данните. Какво обаче означава това кратко спиране? Анализът в следващите минути ще е на енергийният експерт Васко Начев. Господин Начев, добро утро. Добро утро. Това предупреждение ли е само? Вижте, аз по-скоро го давам на някаква техническа причина. Иначе предупреждение за няколко часа никой не прави. Поне такъв е моят прочит на нещата. Не казвам, че не би могло да се тълкува и в това направление, но не мисля, че това е... По този начин Газпром ще предупреждава Германия. Мисля, че нещата ще бъдат доста по-твърди, ако се тръгне в една такава посока. Сега и друг път е спирано подаването по този газопровод след Северен поток 1. На практика Ямал е резервния вариант и оттам най-вече се снабдяваше Полша. Още края на март Русия спря подаването на газ към Полша от този газопровод и тогава по реверсивна връзка на практика Германия снабдяваше Полша с газ. Така че но наистина е трудно да кажем дали това е предупреждение или някаква техническа причина. По-важното е, че за третото тримесечие няма никакъв заявен капацитет за доставка на газ по този газопровод от страната на Газпром. Сега има, разбира се, още две възможности. Едното е на месечна база, а другото е на дневна база. Тогава обаче цените за пренос са много по-различни. Това е, което мога да кажа. Колко важен е този газопровод Ямал Европа, господин Начев? И той наистина ли неговото спиране до какво би довело? Окончателното му спиране имам предвид. Не, няма да даде някакво сериозно отражение. Има, вече казах, Северен поток 1 е основното трасе, по което така Западна Европа получава газ от Русия.
И другия вариант е през Украина и Словакия. Нека да кажем и няколко думи за това, което продължава да се развива като сюжет по оста България-Русия. И последните разговори, които се водят и на високо равнище в Европейския съюз. Вярна ли е тезата, че може и България и да загуби бъдещо арбитражно дело, ако се даде повод и по-скоро изключение на Унгария да плаща в рубли? Не, вижте, мисля, че вчерашното изявление от страна на Европейския съвет беше достатъчно категорично, че Европа няма да плаща, т.е. няма да прави преводи в сметките, които бяха така обявени, че трябва всеки един консуматор, получаваш газ от Газпром, да открие в Газпром банк. Сега, Унгария, дали ще плаща в рубли или не, това си е лично нейно решение. Това няма да промени обаче кардинално картината и ситуацията, в която се намираме в момента всички европейски членове на Европейския съюз. Сега, трябва едно нещо да е ясно. Със сигурност Европа ще плати някаква цена за всички тези действия, но големия губещ от цялата история ще бъде Русия, защото за нея всеки кубически метър газ, доставен до Европа, е от изключително важно значение. Бъдете сигурни, че ако нещата продължат в тази посока, един ден Русия ще се моли на държавите да получават газ и от нея. Но до тогава това какво ще бъде нашето положение? Вече се разговори, че имаме план Б, но този план Б като че ли не се харесва, например, на индустрията, която първи казаха, ние нямаме възможност да плащаме толкова високи цени на газа. Вижте, аз уважавам всеки човек, който дава така, инвестира от собствените си средства, независимо в кой бранш е. Разбирам ги напълно, че те мислят от днес за утре как да решат проблема. Същата тази от индустрия обаче, ако си спомняте, много пъти така с много аплаузи отправяше към доставчика Булгаргаз. Мисля, че и декември имаше едно събиране. Когато говорихме, че Чирен не трябва да се пипа, те казваха, че това било върховна некомпетентност и така нататък, и така нататък. Вижте, в момента се води война на територията на Европа. Няма как да няма някакви катаклизми при доставките не само на газ, на всякакви стоки и суровини, които са идвали или отиват към района на военните действия. Съвсем накратко, моля ви, какво увеличение тогава можем да очакваме сега на газа? Какво ще бъде прието от КЕВР? Можете да ли направите прогноза? Вижте, значи, доколкото разбирам, има една външна доставка. Спекулативно е процентите, които са така завъртяха в публичното пространство. Трудно е да се каже, но аз не очаквам някакви драстично високи повишения в посока нагоре за цената на природния газ, добре, която ще бъде обявена от КЕВР за месец май. Благодаря ви много за този коментар в деня започва. Ще продължим, разбира се, тази тема в следващите ни предавания, още повече, когато са ясни и сметките. Сега обаче към нещо друго, което също предстои да бъде взето вече като окончателно решение от Народното събрание, а именно каква и дали изобщо ще бъде изпращана военна помощ на Украина. За онова, което се случва по политическата линия и червените линии, всъщност, които бяха начертани от коалиционните партньори, някой ще ги прекрачи или не. Коментар в следващите минути ще е на Калоян Икономов, депутат от Продължаваме промяната. Здравейте. Добро утро. Забавихме ли се с този въпрос? Веднъж завинаги да е ясно, изпращаме или не помощ за Украина, вече трети месец на войната. От наша гледна точка на моята политическа партия, според мен се бавим.
Това е ситуация, в която... Това е едно бинарно уравнение. Има много ясно очертани граници, кое е добро, кое е лошо. Имаме суверена държава, която е нападната от съседна такава. И в тази ситуация, от наша гледна точка, решението трябва да бъде ясно. Ние трябва да помогнем с всичко, което е по силите ни, на правдата, на доброто случай. А защо до сега този въпрос не беше поставен така в Народното събрание? Изчетоха се декларации, включително на вашия партньор Демократична България, но някак си се отложи във времето. Ами, вижте, това се отложи във времето, но вие, както знаете, ние сме четворна коалиция. И обединяваме всъщност фронт от ляво до дясно. И нормално да има различни дискусии по темата, но аз смятам, че обществото, държавата от това нещо печели, защото има различни гледни точки. Не е някакво авторитарно вземане на решение в една посока или друга. Има диспут, дебат, което смятам, че е правилно, особено за Народното събрание. Да предположим тогава какъв ще е дебатът до вечера на Коалиционния съвет. Първо, в едно общо решение ли искате да се обедините, което да бъде гласувано утре, или всяка партия ще си предложи своя проекто решение? Ние ще направим корекция в нашето решение, на което аз също съм един от вносителите, и ще добавим военна техническа помощ. В идеалния случай това обединение трябва да стане, в смисъл, най-добре е да гласуваме естествено едно предложение, около което да се обединят партиите в парламента, които подкрепят това предложение. Но има ли такива изгледи? Моля? Има ли такива изгледи? Или всеки продължаване промяната ще си има декларация, решение, Демократична България, друго? И ще се разглежда. Вижте, ясно е, че това не може да мине, такъв важен въпрос не може да мине с санкция само на част от коалицията или част от парламента, но много е важно да разберем, че всъщност парламента, Народното събрание, то не дава оръжие на никого. Парламента дава мандат на Министерски съвет да вземе решение по съвет на или по анализ на военния министър, какво да изпрати за Украина. Ние, както знаете, бяхме на делегация в Киев по покана на президента Зеленски. Там ясно това беше целта да разберем от какво точно има нужда украинската страна. И беше излъчено такова становище, че те имат нужда в момента от ремонт на тежка техника, бронетехника, извинявам се. Вие бяхте в тази делегация всъщност. И тук се постави този въпрос. Защо не изчакахте решението на Народното събрание, вече упълномощени, така да се каже, да заминете за Украина, за да кажете какво може и какво не може нашата страна? Отидохте предварително някак. Ние отидохме, пак казвам, по покана на президента Зеленски. Този дебат се проточи няколко месеца, така или иначе. И нашата цел беше, ние поканихме всъщност и нашите коалиционни партньори от БСП, да придобием възможно най-ясна и точна картина за това какво се случва на територията на Украина. Аз самия съм ходил в Киев десетки пъти и това е различен град, и който се заблуждава, че това не е война. Всъщност това е война. Ние видяхме много голяма част от тези разрушения, които са предизвикани от... Всъщност имаше гражданска инфраструктура, унищожена, попиляна от руската войска. В случая къщи, скромни къщи, съборени от ляво и от дясно. Така че това за нас е... Няма никакво колебание дали това е война. Сам казахте, БСП не изпрати дори свои представител. Господин Икономов, не трябваше ли? Защо не се подходи по начин, по който направиха и други правителства в други държави? Президентът Зеленски имаше обращения и беше изслушан в техните парламенти. Това не се случи в нашия парламент. Беше ли нужно да го чуем всички? Според мен е от... Вижте, президента Зеленски според мен е един от най-видните лидери в момента в света. Той взе решение да остане на територията на държавата и да води своя народ към запазване на неговия суверенитет на териториалната цялост. Така че това в нас и в мене конкретно буди само адмирации. Свидетели сме на един пример, в който при първа заплаха президента е първия, който заминава на някъде, за да спаси себе си първо, и тогава мисли за народа. Така че аз смятам, че нашето общуване и активна комуникация с президента Зеленски и тези точки, които ние очертахме всъщност като водещи, неща, които България реално може конкретно да свърши за Украина. Те са и от икономически плани, от военно-технически. Смятам, че това е изключително важно. Убедихте ли и как, ако не сте все още в пленарна зала, ще убедите обаче останалите народни представители извън коалицията, говоря? Ако ГЕРБ вече заявиха, че ще подкрепят едно такова решение, какво правите с останалите? Вижте, това е
Това е въпрос, който касае, според нас, това е цивилизонен избор. И как ще реагира Народното събрание за този мандат, който ние трябва да излъчим към Министерски съвет, е в крайна сметка решение на всеки един народен представител. Ние знаем как ще гласува голяма част от нашата група, знаем как ще гласува Да, България и Има такъв народ. БСП имат своите колебания, вече за ГЕРБ, за ДПС и за Възраждане, там е техен личен партиен и индивидуален избор. Доколкото разбрахме, Възраждане дори готвят протести, блокажи, Възраждане, те са, както знаем, имат така тясна специализация в протестите, така да кажем, и те протестират общо взето, както сме влезли в този парламент. Така че поредният протест от тяхна страна, мен лично няма да ме очури. Важна ли ви е позицията на президента Румен Радев? Президента, вие знаете нашите отношения с президента. Естествено, че е важна. Ние не търсим конфликт с между институциите. Вижте, в такива важни теми е важно обществото да се обединява. Това, което се случва, то е в непосредствена близост до нашата държава. И като такава България трябва да се държи колегиално и отговорно. Ние, както знаете, сме членове на Европейския съюз, на НАТО. Знаем как реагираха европейски държави. Всяка една от тях в голямата си цялост предостави такава помощ на Украина, включително Полша, която е непосредствен съсед на Украина. Тоест, не може да се слага знак на равенство между оказване на военна помощ и обявяване на война. Това са съвсем различни неща. Тоест, когато ние оказваме помощ на една нападната държава да опита да защити себе си. Мислите ли, че президента Радев не прави тази разлика? Той е натовски генерал на всичкото отгоре. Вижте, аз не мога да говоря от името на господин президента, когато много всички ни уважаваме. Това е негова позиция. Аз ще се радвам да имаме дискусия между нашето ръководство и него, и неговия екип, за да изравним позициите. Важно е да се обединяваме около общи начала. Да, но в неговото обращение към нацията на 1 май прозвучаха доста критики, да кажем. Говореше за политици, които са готови да продадат, направят опасна стъпка и да заложат бъдещето на България. Войната е бизнесът на демагозите, да не се търпят политическите шарлатани. Вижте, аз пак казвам, аз ще се възража от такава риторика. Аз по време на тези изказвания съм бил вероятно в делегацията. За нас е важно да има диалог. И критиката ние я възприемаме като нещо лошо. Критиката е... когато има критика, тогава се вземат по-добри решения. Когато има дискусия, когато има някакъв дебат. И аз смятам, че това всъщност е и предимство на нашето управление. Защото в коалицията, както казах, разглеждаме различни гледни точки, които помагат да вземем по-обективно решение. Ясно е, че има някаква поляризация в обществото, но тя е, смятам, следствие на дезинформация. Защото много силно се акцентира върху темата страх и се опитват определени кръгове и политически кръгове, и не само такива, да създадат чувството за страх в обществото, че видите ли ние дадем ли оръжие, това е край, ние влизаме във войната. А какво стои срещу това, този аргумент? Факт е, обществото все още е доста разделено на тази тема и може би наистина страхът е водещ тук, да не бъдем въвлечени по някакъв начин. Какъв е аргументът, който може да пребори този? Аргументът е, че тук, това, както казах, това е двоен избор. Има добро и лошо, много, много ясно формулирани. В смисъл, това е едно от най-ясната формулировка на суверена държава, която е нападната. Какви са гаранциите, че утре Русия няма да нападне някоя друга, или тази, в смисъл, че този конфликт няма да ескалира, не дай Боже. В интерес на всички нас е, и ние се молим за това, тази война да свърши възможно най-бързо. Ако може да свърши днеска, това е най-добре за всички нас. Но това, за жалост, е решение, което не зависи от нас. Ще искаме ли допълнителна помощ, подкрепа от страни членки на НАТО, тук на наша територия, допълнителни сили, техника? Вижте, аз смятам, че решенията, които се вземат на ръководно ниво в НАТО, те касаят цялата територия на Алианса. И тези решения, те са функция на определени тактически планове, стратегически планове на Алианса. И те, България, е част от този пъзъл, който тези ръководители трябва да подредят. Нека да погледнем отново към утрешния ден, когато темата ще се разглежда в Народното събрание. Утре ще бъде деня, нали? Утре деня, така да. Ако се случат и наяве вече и станат факт заканите на Корнелия Нинова, че БСП ще напусне коалицията, какво от четвъртък нататък? Вижте, тази коалиция, общо взето, опозицията е събара, откакто сме я създали.
Това... Тук не опозицията е събаря в случая. Да, коалиционен партньор. Добре, тази, да кажем, тази тема върви в обществото. Това е малко като един дълъг развод между мъж и жена, където 10 години се развеждат, обаче продължават да са заедно. В крайна сметка, това е нещо, което ние успяхме да съхраниме. Подобряваме се в общуването между коалиционните партньори. Вече така си, деца казва, си знаеме част от червените линии, от нещата, които са важни за всеки един от нас. И аз не смятам, че госпожа Нинова ще напусне тази коалиция, защото нещата, които свържат тази коалиция, както съм казал и в други интервюта, са много повече от тези, които са разделителните линии. Вярвате, че БСП ще остане в коалицията. Ако това обаче не се случи, място на БСП, планира ли се кой да бъде, от кого да бъде заето или ще бъде правителство на мълцинството? Аз в такъв разговор въобще не съм присъствал. Присъствам в повечето разговори на ръководно ниво. Така че такъв дебат в нашата парламентарна група и въобще не съм чувал и не сме водили. Аз не смятам, че това е валидна теза. Важно е утре да чуем тезите в пленарна зала. Последно изречение, тъй като бяхте в Украйна, част от тази делегация. Вашата съпруга не е тайна, също е украинка. Какво бихте казали на хората, които сега ни гледат? Бих казал това. Аз голяма част от живота ми е преминал в чужбина. Аз съм учил в Англия, в Америка. И голяма част от приятелите ми всъщност са руснаци. И това са, нали, изключителни хора. Но това тук трябва да правим много ясна разделителна линия между Русия, руския народ и политиката на президента Путин, която е агресивна спрямо суверена държава. Няма нищо по-лошо от войната, всичко го знаем. И всички ние в мирна Европа, това е абсурдно да се случи. Това е първият военен конфликт в Европа след Втората световна война. Това е просто колосална трагедия. Милиони хора, както знаете, емигрираха заради войната от Украйна. И това е наистина нещо, което трябва да спре. Аз се надявам, че, нали, надявахме се да спре в началото на март, началото на април. Да, сроковете вече се удължиха, за съжаление. Благодаря ви много за този анализ и за този коментар в нашето предаване. Следвате новините с Ангел, а пък след това продължаваме и темите, които до момента засегнахме с още гледни точки. Добро утро! Здравейте, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. В следващите минути ще анализираме нещо, което така иначе поставихме и в предишните дни като основна тема. Днес вече е с малко по-различен прочит. След временното спиране на газа, включително и за Германия, обяснено преди малко в нашия ефир от енергийния експерт Васко Начев като техническа грешка. Но така или иначе, доста въпроси бяха поставени и пред индустрията у нас и как тя ще се справи. До каква степен икономиката на страната изобщо зависима от доставките на природен газ от Русия? Отговорът сега от Красимир Дачев и Петър Ганев. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Да започнем с този въпрос. И наистина, до каква степен сме толкова зависими от руския газ? Икономиката ни? Данните мисля, че са известни на всички. Въпросът е, че много често как гледаме макроданните. Тоест, ние знаем, че газа е малка част от енергийния микс. Някакси това ни прави по-спокойни. Знаем, че голяма част от потреблението е зимата. Най-големият потребител е топлофикация София и също и някои други топлофикации в страната. И това някакси ни успокоява, но всъщност в някаква степен и бавната газификация ни помогна. Тоест, ние от бавни политики, некомпетентност, не успяхме да спостигнем целите за газифициране. 100-150 хиляди домакинства, само при доста по-високи цели. И това някакси не успокоява, но ако погледнем конкретните потребители големи, се вижда, че наистина има големи структуроопределящи компании в определени райони, които в крайна сметка са почти изцяло на газ. Аз написах една статия, в която посочих 15 такива. Тези, грубо казано, 15 компании, ако изключим топлофикациите, те потребяват около 90% от газа. Това са 2-3 стъкларски завода, това са 3-4 така големи металообработващи компании, Пловдив, София, на други места. Стъкларски, казахте, торови заводи. Торовия завод в Димитроград, всъщност не знам по тази политика, в която не може да споменаваме компании. В случая, по-добре да не е споменаваме, но да ориентираме хората. Но да, торовия завод в
Димитровград е всъщност най-големият индустриален потребител. Той потребява колкото следващите 10 като количество газ. И струва ми се, че в случая имаме технологичен въпрос, който трябва да се обсъжда с тези 15 компании. Господин Дачев е представител на една от 15-те. Точно така. Не е просто един общ секторен въпрос. Тоест, има конкретни големи потребители, с които трябва да се търсят алтернативи, технологични решения, да се дискутира с тях до каква степен са зависими. Да кажем, големия цинков завод до Пловдив, те потребяват наполовина газ, наполовина електроенергия, много голям потребител. Второто най-голямо индустриално предприятие в Пловдив. Тук вече е технологичен въпрос, ако има проблем с газа, това, че потенция на 50, то има ли алтернатива или това подкопава целостния потенциал и технологичен процес. Тези въпроси трябва да се задават. Аз тези въпроси и отговори не ги видях в брифинга и в малкият доклад на Министерството на икономиката, където имаше всъщност доста повърхностно нахвърляне данни. Все пак цяло министерство би трябвало да може да напише един адекватен доклад за зависимостта от газа сравнително бързо. Твърде общо казвате. Господин Дачев, поставихте ли тези въпроси, чухте ли отговорите? Далеко отиваше се последствията от това. Независимо, че завода, примерно един, който е консумиран, но зад него има ешелонирана стотици потребители. И те, това оказва влияние. Но тук е много интересно също тази шизофрения в Европейския съюз, тази шизофренност, която наблюдаваме непрекъснато, както спира се Суифта на всички, но на Газпромбанк не се спира. Блокират се аварите на всички, Газпром се остава да се работи. В петък излезе решение на немската министерство на икономиката, че ако фирмата декларира, че не продава в рубли, а продава в евро, тя не нарушава санкциите. И тогава аз казвам, човек, който всеки ден работя с банките. Имам, откривам си банкова сметка в Газпромбанк. И им нареждам. Моля в сметката ми, превалутирайте и платете задължения ми съгласно договор еди. Кой се? Точка. Аз не плащам в рубли. Аз няма нужда да си откривам сметка в рубли. Така че нормално е, когато нещо, някаква драма се прави. По незнаен курс, по не знам какво си. Тук също има някакви двойни аршини, тройни аршини. И там вместо при обмяната да платим 1 промил, 2 промила, 3 промила, сега ще платим 30%, 40%, което означава 400 промила, 300 промила. Това, 100 това, пъти е разликата. Това как ще натовари сметките 30%, 40%? То е невъзможно е. Просто тук стигаме до един много интересен парадокс. До сега, знаете, бюджета се пълни от бизнеса директно и индиректно от всички хора, които живеят в страната. Внасяш суровини, плащаш митнически сборове, данъци, акцизи, печалба, всичко. Сега обаче, в момента, благодарение на високите цени на тока, фиска се пълни. Но той се пълни от нашия джоб на индустрията. Тя допълнително обезкървява, декапитализира всички предприятия и директно и индиректно всички хора в страната. И сега като прибавим и газа, и цената на газа? Да, това казвам. В момента има един кумулативен ефект от двете неща, които радостта, че хазната е пълна, парите не идват отвънка. И това в краткосрочен, в средносрочен и дългосрочен план, това е самоубийствено, защото ни изкарва от оборота, прави неконкурентно способни. Добре, крайно ли ще, да попитам, ще се стигне до фалит, до затваряне на предприятия? Какво? Ще стане ли за някои предприятия по-добре да си затворят временно, дори да си пуснат хората в отпуска, пред това да работят, защото непродаваема ще е продукцията им на тези цени? Трябва да кажем и нещо друго. Кой е сценария, този негативен сценарий с затваряне? Цената на газа се вдига вече колко месеца поред и се е вдигнала в пъти. За година е пълна 9 пъти. Да, тя вече се е вдигнала 9 пъти. Разлика между по-миналата седмица и сега, за вашата компания и за други, то все още няма. Тепърва ще видим каква ще е цената през месец май. Така че спирането на газа към момента не е довело до това някои заводи да кажат край затваряме, тъй като доставка продължава да има и цената още не се е и променила. Но сега отделно нямаме се е вече от месец наред. Но те се обезкървяват между време. После, че ако продължи това вдигане на цените, да, то оказва негативен ефект. И някои от тези компании, които споменахме, включително торовия завод в Димитровград, те са спирали, много често се е случвало през годините да спират работа поради високи цени. Така че това се е случвало, затова и наистина има подизпълнителни ефекти, които са много по-големи от самата компания. Ние някои от тези компании сме ги проучвали, знаем
този ефект по веригата. Въпросът за това, казваме, внимателно да се проведе разговор с всяка една от тези компании, да се види тяхно състояние и технологична зависимост, дали е изцяло или не. Може да е пример с другия торов завод до Девня, който вече не е зависим от газ, а преди беше, както торовия завод в Димитроград. Те минаха на амоняк, който също го внасят от най-различни пазари и в момента нямат зависимост. Въпрос е, кои са тези, които са дългосрочно и без мърда независими и кои при такива ситуации имат някакви алтернативи, както Софийската топофикация по всичко личи има някаква алтернатива, макар и много мръсна, както вие може да дадете пример, но нали, тя е анти всякакви екополитики, но има някаква алтернатива. Това не е сериозно при положение, че примерно ти правиш инвестиции 10 години, 15 да избягаш от въглищата. Спираш ги. Минаваш на мазут временно. Махаш и мазута и правиш чисто производство газово. Сега изведнъж ще връщат 15 години назад нещо повече. Правя си инвестиции. Сега ние правим инвестиции, правим далекопровод, газопровод, всичко газифицираме. И преди да ги пуснем, трябва на някъде в края на май да пускаме, да захраним Свищов и района и Белене. Сега тези инвестиции, които сме ги правили, отиват в историята. Само още не едно уточнение, господин Ганев, но и към вас, господин Дачев. А какво означава сега това да се направи, да кажем, един анализ и да се помага конкретно на това предприятие по конкретен начин или мярка има такава, универсална, която да е в помощ на всички? Кое от двете? Мисля, че при цените на тока и при газа трябва да има така широко отворена мярка за засегнатите, тъй като наистина има свърхпечалби в АЕЦ Козлодуй и в енергийни дружества. Но все пак да се помага наистина тези, които са поставени под над... Има компании, в които по-високата цена на електроенергията предадаха своята крайна цена с отново стоки, които се търгуват на световни борси, които всъщност печелят, но имат рекордни печалби за последните 10 години. Нали, на тях какво да помагаме? И в момента се помага сметката за тока, но всъщност те печелят. Има други, които са наистина пред затваряне или дори временно са затворени. Таван на цената на газа, как ви звучи? И да се поеме разликата сега, фирмите да си плащат на сегашните цени, разликата с борсовете, които те първо предстоят, да се поема от държавата. Това действа ще ли? Това е на парче, работа не е сериозна. Това не е сериозно. Искам да ви кажа, че нас ни компенсират малко, тъй като съдинаха и суровините, и България е голяма част от нещата, които произвеждат, са суровини, които изнасяме. Но то е временно. Знаете, че в света богати държави са тези, които произвеждат, не суровините държави. Суровините държави, вземете от Русия, всички останали, Южна Америка, Африка, това са най-бедните държави, които имат най-многото суровини в света. Ние убиваме в момента производството. Това ни връща назад и ни вкарва в групата на недоразвитите държави, които се връщаме при бананите. Тогава на масата на преговорите какво ще поискате, господин Дачев? Ето, застават министрите пред вас. Не може да се правят такива прибързани решения, резки, за един пазар, който е изграждан 78 години. Но то решението дойде от Русия, ще кажат. Не, ние сме прекратили договора си. Аз пак ви казвам, че не Русия е решила този въпрос. Ние го предрешихме. Защото и сега, както ще видите, Германия ще продължи да си пазарува. Защото тя ще си плаща в евро. И няма да има никакъв проблем. Няма да има нарушение на санкциите. Чухте и чиновниците и комисарите от Европейския съюз казаха същото. Правилно ли ви разбирам? Искате от държавата да се върне на масата на преговорите, да преговаря с Газпром и нещата с Газпром да потръгнат отново? Не, значи не са ултраляво, ултрадясно. Ние се хвърляме така. Трябва да има един аналитичен момент във всяка следваща стъпка. Ние направихме прибързано това решение. Много прибързано. Естествено, че няма да останем без газ. Природата не търпи празно пространство. И социото и то не търпи празно пространство. Въпросът е цената. Тази цена ни изхвърля от развитите държави, от държавите, които се развиват. За какво инвестираме в индустрия, когато я убиваме в момента? И все пак е важно да кажем, вие сам казахте, 9 пъти е нараснала цената, още преди всякакъв дебат за плащане в рубли, спиране на газа. Сега аз не съм съгласен кой е виновен за спирането на газа, но това е друг въпрос. Технологичният въпрос, когато отидеш в компанията, не е ние платихме ли в рубли, те ли ни спряха газа, а има ли газ или няма газ. И в момента наистина е недалновидно да... нека се води този политически дебат, но ние трябва да имаме план Б, ако спрат доставки както спряха, да се търсят алтернативи и дори да има план Б, ако тези алтернативи не успеят да запълнят целия капацитет към даден момент. Имаме ли? Чухте ли този план Б? Какъв е той? Какво е решението? Ами,
Чуваме, че са взети някакви мерки за алтернативни доставки. За съжаление, газохранилището в Чирен, видимо от данните, не е било попълнено. Общо взето това, което се вижда, е, че след началото на войната, тъй като ние сме в период на източване, грубо казано, до април месец, след началото на войната, последните два месеца, по-малко се е взимал газ от хранилището. Това е така. Някои дни се взимат, други не. Но то не е било попълвано. Попълването е започнало, мисля, че на 21 април, ако не се лъжа, както горе-долу почва всяка година. Това според мен е грешка, най-вероятно направена заради високата цена на газа, да не го пълним със скъп газ, но когато заплахата е по-голяма, не е просто цена, да няма такъв, това е трябвало да бъде направено. Сега се търсят някакви алтернативни доставки, но отново разговора за цената не е между скъпо и евтино по дългосрочен договор, а между някакво спешно и скъпо и друго скъпо, което все пак най-вероятно, това, което е по дългосрочен договор, е с една идея по-ефтино от това, което би дошло на пожар с танкер. Но все пак и двата варианта са скъпи, казахме 9 пъти, така или иначе се е поскъпнало. Точно така, чухме призивите от страна на управляващите бизнеса да има предвид, че идва лято, да, но ще дойде и бързо и отоплителния сезон и изобщо дългосрочно да предвижда повече средствата първа и за електроенергия, и за газ. Дългосрочно можете ли изобщо да планирате, господин Дачев, и как? Как да планираш, като нямаш цифри? Как да планираш? Ние даже в момента всеки потребява газ и не знае каква ще му бъде цената. Разбирате ли? А пък договорите ни с Булгаргаз са такива, че ти заявеното количество плащаш 50% авансово. Малко са хората, които помна, когато спряха газа от Русия, която при 15 години беше, мене ме осъдиха, защото съобщиха, че няма да има газ. И аз не плащам 50% авансово, защото имаше анонс, че няма да има газ. И ме осъдиха, защо не съм платил 50%, тъй като по договор аз трябва да се плата авансово заявеното количество. Няма значение, че няма да дойде. Предвидимо си сега е невъзможно, казвам. Абсолютно, че е невъзможно. Как? На какви цифри? Значи, тука... Ние още и сега чакаме да чуем КЕВР каква цена на газа. На 10 ще каже. Но... Наистина този проблем съществува. Ние във всички стратегически документи обясняваме как трябва да газифицираме. Това беше целта. Да кажем, големите добивни и преработващи компании в Средногорието, които ги има в доклада на Корнелия Нинова, но те не са на газ. Те са на електроенергия. Просто две имат някакво отопление на газ. Но те чакат, всъщност най-голямата компания в България, която е така преработваща промишленост Пирдоп, те чакат да дойде тръбата с газ. Това е дългосрочна политика. Те правят в момента. Да. Въпросът е, че това се прави с идеята, че това е най-доброто решение и в момента това решение е някакси подкопано от чисто моментен проблем, но дългосрочно най-вероятно това ще остане технологично правилното решение. Да поговорим на финала на нашия разговор изобщо за икономическите и социални мерки, които предвижда това правителство, включително и с актуализацията на бюджета, но и преди това. Защо, попита и вицепремиера Корнелия Нинова преди известно време, чуваме други хора от БСП, в редица европейски държави увеличаването на доходите, на минималната работна заплата, на даването на определени помощи, контролира инфлацията, но у нас казват гасим пожар с бензин. Аз не съм убеден, че контролират инфлацията на фона числата, които имаме за цяла Европа. Има държави 15, вече и над прибалтийските с най-високата инфлация, но вече и в така западните, Франция, Германия имат много високи нива на инфлация. Така че не е под контрол инфлацията нито в Европа, нито зад океана. Разбира се, по-лесно се гаси този пожар, когато имаш високи доходи по принцип. Когато все още така, доходите остават сравнително притиснати, въпреки ръста през последните години, имаш хора в нужда, тогава е наистина по-тежко и всяко едно поскъпване се отразява в по-голяма степен. Какво е решението тогава? Решението е, особено това, че видимо има още пари в бюджета, най-вероятно актуализацията, която имаше други цели. Актуализацията първоначално щеше да имплементира политики на коалицията, такива някакви дългосрочни. Сега най-вероятно по-скоро ще е отговор на инфлацията, ще има пренасочване пари от капиталови разходи, които видимо се павят към текущи, към минимални заплати, към пенсии, някакво решение, социални помощи, така че по-скоро ще се насочат пари към уязвимите групи. Което е в някаква степен нормално. Тогава, когато има пари в бюджета, имаме едно сериозно поскъпване. Атанас Пеканов, бивши вице-премьер, когато ни гостува миналата седмица, каза, че трябва да сме откровени да очакваме дори и ръст на безработицата и да подготвим хората и за това. Очаква ли ни и това? Естествено е, че не очаква. И това говорих в началото, че измамно е
чувството, че фиска е пълен, нали? Хазната е пълна, но тя е пълна с нашите пари. Те не са дошли от вънка, не са дошли от продажба на стоки и услуги. Високите цени на тока най-вече пълнат хазната и създават илюзията, че се произвежда много. Не се произвежда много. Като натура, за съжаление, натурата пада всеки изминат ден. Като натурално производство. Цените се вдигат и това създава впечатление, че ние произвеждаме повече. Че... Не е така. Ние полека-лека слизаме от сцената като производители. Това е най-тъжното и абсолютно безперспективно. Големият въпрос всъщност в следващите месеци и може би година е какво стане с безработицата. Към момента тя не е тръгнала нагоре. Тя всеки месец, разбира се, върви нагоре-надолу, но в общия случай е на едни, грубо казано, исторически ниски нива. Върна се след пандемията, скочи с 2% пункта, сега пак падна. Ако това се запази, много е трудно да говорим за криза широкомащабна, а не секторна, когато имаме ниска безработица. Но ако безработица започне да се покачва, както се покачи през 2009-та, с мащаби от няколко стотици хиляди ръст, тогава вече се появява тежкия социален проблем. Но към момента това не е тръгнало да става, така че, нали, за да има стагфлация, трябва да има високи цени, но и някаква висока безработица. Към момента нямаме висока безработица. Това все още ни държи в така на посоката на растеж. Въпросът е до кога? Момент е идеален, защото има временна заетост, която компенсира всякакви такива. Ако има, тя ще ги обере всички свободни. Това е временната заетост, лятото, есента. Благодаря ви много за този анализ. Да, немалко са въпросите, които обаче остават и чието решения като проблеми остават. Надявам се скоро да чуем вече и повече и конкретика от самите управляващи кризите. Те не са една и две, за съжаление. А ние продължаваме след малко с ситуацията в Украйна, кризата, която трябва да овладяваме и на политическата сцена, взимайки решение да изпращаме или не военна подкрепа там. Останете с анализа след секунди. И така, както ви казах, още е за войната за Украйна, Русия, Съединените щати и цялата международна общност и с техните реакции на случващото се. Анализът в следващите минути ще е на Асен Генов и Огнян Даскарев. Здравейте, добро утро. Здравейте. Добро утро. Вярна ли е тезата, която, за която вече и все повече лидери чуваме така и да казват и да защитават, че военната помощ и въоръжение готви един по-продължителен военен конфликт и все по-малко се говори вече за преговори, за сядане на масата за мирни преговори? Това, което аз забелязах и прилагам не само аз, огромна промяна в американската външна политика. Преди няколко дни имаше събиране на самите военни министри от НАТО, където американският военен министър каза, цитирам, нашата цел е да отслабим Кремъл, Русия. Само си представете как това би звучало преди 3 месеца, ако каже американският военен министър. Това е направо нечувано изказване, но в контекста на сегашните събития това изглежда логично. И в резултат на това изказване, и в резултат на тая голяма промяна в американската външна политика, веднага последваха важни резултати. Президентът Байдън поиска 33 милиарда долара от Конгреса за помощ за Украйна. Тази помощ още не е минала през Конгреса, но ще мине най-вероятно. И 70 американски гаубици 150 мм размер вече пристигнаха в Украйна. Също така, щатите те поеха ангажимент да изпращат още такива гаубици, които са по-далекобойни от самите руски такива. Те са около 40-45 км с американските, а руските са около 40 км с обхват. А това е много важно за Украйна, извинявайте, защото Русия има преимущество в самата авиация. И това, което като член най-сега им трябва на самите украинци, е ракети земя-въздух, за да поразяват
самите руски самолети. И тъй като самолети, вече самолети, пък и танкове много трудно биха били доставени, затова Германия, Чехия, Словакия, Полша доставиха на Украина техните стари съветски машини. Полша даде цели 200 танка съветски, Т-72, което пак е от огромно значение. И сега се питам къде сме ние в тази картина. И, освен вероятно, къде утре сме ще се разбере. Вероятно, утре ще се разбере. Ще трябва, и за това ще говорим, но тогава всичко това, което, за което вече стана въпрос и което изборихте, означава ли точно това? Светът се готви за един продължителен военен конфликт. Аз мисля, че трябва да... Говорейки, това не е укор към никой от нас тримата в студиото, но говорейки за продължаване на конфликта, не трябва да създаваме фалшив информационен поток и фалшиви новини, да го кажем така. Войната ще продължи и ще се разрасне и ще излезе извън територията и границите на Украина, само единствено ако Русия поиска това нещо. Защото именно към категорията на фалшивите новини и фалшивата, така и пропагандния, руския пропаганден наратив спада разбирането, че ние не трябва да помагаме на Украина, защото по този начин войната ще продължи. Не, ние помагаме на Украина и искаме помощ. Българското общество е по-скоро единно около, доминиращо единно около тезата за това, че България трябва да помогне официално като политически акт на Украина, защото Украина е жертва. Имаме агресор, ясен агресор, руската война в Украина, Русия нападна Украина и имаме страна, която е жертва. Имаме страна, в която се извършват хиляди документирани военни престъпления. И в този смисъл, отново, конфликта ще се разрасне само и единствено, ако блафирането и плашещия наратив на Кремъл се реализира. Тоест, ако те наистина решат да изнесат конфликта извън територията на Украина. Блъф ли е това, което все повече чуваме за Молдова? Защо се вкара и Молдова сега в този разговор? В самото начало на войната, ако си спомняте, един епизод, който стана комичен и част от него изрязан, става обекти на такива хумористични видеоклипчета. Лукашенко обяснява как Украина щяла да нападне Молдова. В този период от време Лукашенко беше показал една карта и каза: оп, аз май издавам тайна. И на тази карта имаше стрелки към Транснистрия, към Приднестровието. В този смисъл и в контекста на руската имперска геополитическа доктрина за възстановяване на руската империя в пределите и в границите на Съветския съюз, което включва и така наречената от тях Новорус, Украина, Молдова, напълно възможно е в руските стратегически планове да го има включено и това. За вземане, овладяване на, ако не цялата, то част от Молдова. Както и сега все по-видимо е, че плана на Кремъл е сухопътен коридор между анексирания незаконно от тях Крим и Руската федерация през присъединяването на тази част от източна и южна Украина. Точно това ми се искаше да обсъдим, виждайки как се разполагат и в момента военните части, къде се водят военните действия. Голямата цел на Путин да отцепи целият брак на Украина и някак се да я затвори в сушата ли, стигайки по този начин до Молдова. Това ли е? Това е голямата цел и това е крайно. Значи поражда много голямо безпокойство. Преди около месец и половина казах по една друга телевизия, че ако започнат бойни действия около Одеса, това означава, че Русия е решила да отреже самия излаз на Украина на море, а това е катастрофално за страната. Между прочим, Украина е износител огромен на слънчогледово семе, на жито, разбира се. Царевица. И това означава, както и на Царевица, това означава, че ще бъдат осъдени така на глад някои африкански страни, примерно. Преди няколко дни се опитах да намеря такъв селитра за подхранване на моите растения и се оказа, че няма, защото това е внос от Украина. Давам един съвсем дребен пример. Това е много, поражда много голямо безпокойство, защото доскоро се считаше, че целта на Кремъл е да установи този наземен коридор, да свържи Крим с Донбас и в момента там се водят бойните действия. В Донбас, където пак не са толкова успешни, както се очакваше, нали? Но вчера, например, е била нападната с нощи пак Одеса. Бил обстрелван според украинците църква, а според руснаците депо, военно депо. От друга страна, самата Одеса, цялото пристанище е буквално блокирано от руски военни кораби и така или иначе те сега, съмнявам се как могат да го използват там самите украинци. Преди няколко дни беше разрушено самото летище на Одеса.
апкокринците, които получават от Великобритания противокорабни ракети, потопиха пък най-големия там руски военен кораб, да, флагмана Москва. Ако се разрасне войната около Одеса и в южната част на страната, това е много, много, много обезпокоително, защото означава дълга и кървава война. Ще стигне толкова далеч обаче, Путин, и тогава кой и как може да го спре? Колкото и да не им се иска на руските пропагандисти това да се случи, аз мисля, че в един по-дългосрочна перспектива санкциите ще започнат да работят. Независимо от заявките, че ще заместят Макдоналдс с дядя Ваня, има други неща много по-сериозни от верига за бързо хранене. И тези икономически ефекти, преди малко ви гостуваха икономисти, нали, Петър Ганев и други, нали, те могат да го коментират. Според мен, от една страна, Путин сякаш може би ще се опита да превърне конфликта в тлеещ, да го проточи във времето, а и президента Зеленски каза, че ако трябва и 10 години ще воюваме. Имаше такова изказване в този смисъл негово. Но от друга страна, в условията на все по-сериозна изолация на руската, глобална изолация на руската икономика, в контекста на това, че вчера имаше изявление на примерно германския, на вице-канцлера на Германия, господин Роберт Хабек, който каза, че е уверен, почти дословно цитирам думите му, така изрази увереност в енергийното, петролното ембарго срещу Руската федерация. Тоест, колкото повече се изсушава и изолира заради санкциите руската икономика, толкова по-невъзможно ще бъде за руската военна машина да поддържа, да плаща тази война. Войната струва много не само за Украина в човешки животи, в разрушена инфраструктура и сринати до основи градове, но и за руската икономика. И не знам дали си дават сметка стратезите в Кремъл, че тази авантюра, която те започнаха още през 14-та година с анексията на Крим и с поддържане на сепаратистите в Луганск и Донецк, тя може да се окаже унищожителна, пагубна за самата Руска федерация. И в крайна сметка да видим това, което не видяхме в началото на 90-те години, фактическото разпадане на Съветския съюз. Най-голямата трагедия за Путин няма да бъде тогава, а ще бъде това, което той направи сега. И времето върви неумолимо именно към този момент. На сериозни вътрешни напрежения и нещо бунтове, дори бих казал. Значение, да. Ако мога да допълня, две страни, Швеция, особено Финландия, която винаги била безкрайно покорна пред Кремъл. При цялата студена война Финландия беше изключително покорна пред Съветския съюз. Съвсем ясно защо. Имат 1300 км граница. Сега Финландия се кани да влиза в НАТО. Скоро ще го гласуват. Да, това е право. Направо това е много тежък удар за Кремъл. Едва ли това го очаквал Путин. Но друго искам да кажа, с същия вице-канцлер на Германия Хабек, значи днеска е вторник, но миналата сряда каза, цитиран от Financial Times, че това, което искат руснаци да се плаща в рубли, това е пътят, цитирам, към изпълняване на самите санкции. Много странно изказани. В резултат се разбра, че най-големия немски газов дистрибутор Юнипер се е съгласил да плаща в рубли. Същото се каза и за Австрия. То беше отречено от австрийския канцлер. А пък унгарците направо заявиха, че няма да... Ще плащат в рубли, защото това е от огромно значение за тяхната економика. Да, тук Европа не е единна, това искам да кажа. Никак не е лесно човек да се откаже, особено за Германия да се откажат, нали, от техните доставки на газ. Да, за петрол е по-лесно. За петрол е по-лесно. Те даже взеха решение, европейците, преди около месец да се откажат от петрола на стойност 4 милиарда евро. До края на тази година имаше такова решение. Сега го препотвърждават. За Германия пак трябва да гледаме цялостната картинка, а не конкретни, може би съобразени с някаква реална към конкретния ден и час политическа обстановка. Но в Германия има сериозна съпротивен, по-скоро не е ми настроения, критични към канцлера Шолц, заради това, че е мек спрямо Русия. В Германия германските медии, германските политици говорят за оценка, критична оценка, т.е. Ние бихме го нарекли вероятно парламентарна анкетна комисия, която да изследва фактите защо Германия имаше толкова близка, систематично близка към Русия позиция. В Германия се чуват гласове на политици, че именно тази близост с Русия, заради криво разбраното Путин ферштер, този термин, да се разберем с Путин, да разберем Путин, беше пожертван суверенитета на страните от Източна Европа. Цитирам дословно неща казани от
депутати в Можем Германска ли сега да направим някакъв паралел с нашата родна действителност и политическа такава? След едно изречение. И в този смисъл, по-скоро за мен е валидно изказването на Урсула фон дер Лайн, която казва, пак ще цитирам по спомен, че всеки опит да бъде спазен от това изискване на Газпром е нарушаване на санкциите. Тоест, дали Русия по някакъв начин и руските търговски дружества около Газпром ще револутират, това е техен проблем. Ще се плаща в евро. И ОМВ го потвърдиха, и канцлера Нехамер на Австрия го потвърди това нещо в изявление, публично свое изказване в Твитър има предвид написано. Как ще се отрази у нас? Днес ще видим на коалиционния съвет. Аз вярвам, че БСП са в много неловка ситуация да запазят сантиментите на своята, уви с уважение го казвам, така застаряващ електорат, който по традиция и по менталитет, а и по интелект е пропутински, прокремълски настроен. И модерната част на левицата в глобален мащаб в Европейския съюз, която по-скоро също е настроена срещу агресията и подкрепя българските евродепутати. Постепенно всичките 17, постепенно по-скоро гласуват в парламента Европейския, когато е необходимо и когато има такъв дебат и такова гласуване, по-скоро гласуват постепенно надграждат на своя глас за санкции и за всякакви критични действия и оценка срещу Руската федерация. Председателите на БСП в парламента не са съвсем променили позицията. Разберете, госпожа Нинова или другарката, може би трябва да каже, разберете, кога друг път наскоро, в обозримо бъдеще, член на БСП, председател на БСП ще бъде вице-премьер. Много ще е трудно да запази европейския си облик и да не се причисли към тази част от национал-социалистическия политически спектър, ако вземе проруска позиция. Да видим, ще бъде интересно. Аз също мисля, че БСП няма да излезе от коалицията. Почти съм сигурен. Но има едно друго нещо, което трябва да си има предвид. Според социологически изследвания, 67% от българите са против даването на оръжие за Украина. Това трябва много хубаво да си има предвид. Но също така, пак толкова горе-долу, искат да останат в Европейския съюз и в НАТО, пак според същите социологически изследвания. Можем ли да бъдем неутрални? Какво означава да бъдем неутрални? Не, според мен не, защото сме взели страна. Как си неутрален, като си в НАТО? Това е абсолютно невъзможно. И само няколко думи за едно нещо, което е много важно според мен, но никой не говори за това в Западна Европа, както и тук, заради това, че никой не говори в Западна Европа, така и тук никой не говори. Това е вътрешно-политическото положение в Съединените щати. Пред изключително важните избори на 7-8 ноември ще бъдат тази година за Конгрес. Положението никак не е добро. Вътрешно-политическото, икономическо, имиграционно, главно икономическо. Самата инфлация е близо 9% официалната, неофициалната сигурно повече от 12-13%. За пръв път брутният вътрешен продукт на Съединените щати се сви с 1,4%. Искам да кажа, че Байдън управлява слабо. И много е важно какво ще стане на тези предстоящи избори, дали републиканците, т.е. хората на Тръмп, ще вземат властта в двете камери на Конгреса и как това ще се отрази на положението на Америка спрямо Украина. Не съм защитник на Байдън, но все пак не бива да отричаме факта, че за втори път в своята история Съединените щати гласуват ленд-лиз програма, заем-наем. Първият път го направиха срещу нацистска Германия, втория път го правят срещу очевидно все по-нацизиращата се Руска федерация. Това се случва в момента. По отношение на все пак, нека да подложим на доза скепсис тези данни, свързани с несъгласието и неготовността на българите да дадем оръжие на Украина. По-скоро за мен е валидна тази част от изследванията. Alpha Research го направиха, това са публични данни, според което наистина 63%, 64% спрямо 15 или 16 по спомен подкрепят членство на България в Европейския съюз и НАТО. И последното изречение по отношение на неутралитета. Всяко говорене за неутралитет е де-факто говорене в полза на подкрепата в полза на Руската федерация и в подкрепа на Руската федерация. България именно като част от НАТО, съюзническия, отбранителния съюз, НАТО и Европейския съюз, България направила своя избор, върнала се там, където принадлежи към общността на свободните народи, а не към азиатските диктатури и деспотизъм. Към Евразия. Ще видим дебатите в Народното събрание. Да. Той технически не е възможно да бъдем неутрални. Това е абсолютно не е възможно. Благодаря ви за този анализ. Тема с продължение. Очевидно в следващите ни предавания. Ще се радвам отново да се виждаме тук. След малко обаче ще говорим за туризъм. Останете с нас.
И така, буквално седмици преди началото на летния туристически сезон, както се казва, обратното броене започна, кой ще почива на българското Черноморие? И какво ще се случи и с онези украински бежанци, настанени по нашето Черноморие в хотели? Знаете, програмата изтича края на май. Все въпроси, с които отговори и обсъждания предстоят, но и в студиото ни е Константин Занков от Института за анализ и оценка в туризма. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Добро утро! Първо да започнем именно с темата бежанци ви предлагам, защото въпросите остават там доста. Получиха ли си първо всички вече от тези 40 лева хотелиерите, имам предвид, които настаниха такива бежанци? Не са се получили всички, но започнаха изплащания съответно на тези компенсации. На 20 април започнаха първите плащания. Знаем, че от края на февруари съответно започнаха настаняването за бежанци, така че върват плащанията. Но и проверките свързани с тях? Да. Откриват ли се нарушения? Ами доколкото, знам, не са се открили някакви, кой знае какви нарушения. Хотелерите са отговорни, настаняват съответно при добри условия. Мога да кажа, даже едни от най-добрите в Европа като цяло настаняват бежанците. Полагат изхранване. Голяма част от хотелерите дори си назначили самите бежанци да работят в хотелите, което е една всъщност доста добра схема, в която наистина хем осигурява заетост на част от хората, които са на мястото ти на настаняване, готвачи, сервитьори, рецепционисти, а хем същевременно успяваш и да напълниш базата, било то при една много символична цена, тъй като знаем, че 40 лева за храноден, нощувка, закуска, обяд, вечеря, определено не е нещо, кой знае какво, с което можеш, но една компенсация, определено хотелиерството помага съответно на държавата и държавата помага на сектора също. Впрочем, моля да бъда правно разбрана с този въпрос, защото той в този контекст може да прозвучи по различен начин, но помогна ли се и на местния бизнес с тази държавна политика, с тези 40 лева? Хотелите все пак отвориха по-рано от сезона си или напротив, сега ще се окажат в патова ситуация, в която не могат да изгонят бежанците. Как ще ги изгонят от хотелите си в края на май, а пък и на всичкото отгоре ремонт може би ще трябва да правят? Да, за ремонти със сигурност. Да, в момента може да кажем, че около 30 000 бежанци са на Черноморието. Така че да, от една страна успяха хотелерите наистина да отворят по-рано, да използват съответно времето да обучат кадри, да направят такъв един по-добър онбординг в началото на сезона. Така че това е добра възможност, но договорката на самата мярка е до края на май. Това се знаеше от самото начало. И идеята в момента, доколкото знам, текат преговори да се продължи тази мярка. Евентуално хората, които имат нужда от временно убежище, да бъдат пренасочени към зимни курорти и така нататък. За мен лично правилна политика по-скоро би било да се използват държавните бази. Ние имаме много почивни станции. Но те са недостатъчни, казаха, за всички. Да, но въпросът е, че приоритетно са пак да се отворят те. Защото туризма си е туризъм. Ако хотелиери имат желание да продължат с тази мярка, вече в региони, в които има много слаба заето, все пак много трудно да се прави туризъм в условията, в които е в момента определено. Тази мярка може да бъде печеливши за двете страни, но тук говорим по-скоро наистина да задържиш кадрите си. Не може да говорим за каквато идея печалба при 40 лева на храноден. Ще продължим нашия анализ с вас в студиото, но ви предлагам сега да отидем и там на място, защото по Южното Черноморие вече пристигат първи туристи, но там са все още и бежанците, и хотелите, някои от тях са пълни с украинци. Как се справя бранша, ще разберем сега от Давид Сукнаров. Давид, добро утро! Добро утро отново, Хриси. В този хотел, където се намираме в Слънчев бряг, има настанени вече близо 2500 бежанци, но към момента вече са пристигнали и първите туристи. Как се случва това да има и украинци, и туристи? От Христо Караилиев ще разберем сега. Добро утро. Добро утро. Вчера посрещнахме първите туристи, 135 човека общо, предимно от Великобритания, също така една малка част от Полша и от Румъния. От оперативна гледна точка като обслужване нямаме абсолютно никакви проблеми с съжителството между туристи и бежанци. За щастие разполагаме с доста голяма база, 3 отделни хотелски блока, 2 от които сме отделили за настаняване на бежанци и в третия всъщност настаняваме ваканционните туристи. Трети корпус, си спомням, че вие бяхте го запазили още с началото на бежанската вълна, така че когато наближи летният сезон, да можете да посрещнете и първите туристи. Какви туристи имате в момента, като изключим украинците?
момента имаме туристи от Великобритания, както казах, една малка част от Полша и от Румъния. Очакваме скоро пристигане от Германия, от Люксембург. Това са основните пазари. А туристите от Великобритания всъщност са и тези, които пристигнаха с първия чартър тук по Южното Черноморие. Да, точно така. Какви са очакванията ви за летния сезон? Очакванията бяха и все още се остават добри. Разчитаме на един силен сезон. Предполагам, че нещата ще се раздвижат още повече с записванията, когато се активизират късните пазари. След 31 май обаче, какво ще се случи с украинците, които са във вашия хотел? А имате ли яснота? Аз не смятам, че този въпрос следва да бъде адресиран до нас. Ние като хотел сме поели ангажимент да осигурим настаняване, извинявам се, и изхранване на тези хора до 31 май на базата на конкретни правила, разписани в програмата. Какво се случва след това, за съжаление, ние също не можем да дадем отговор на бежанците. Ежедневни запитвания получаваме и от тях, тъй като те са информирани, че настаняването им при нас е осигурено до края на май. Но, за съжаление, ние няма какво да им отговорим. Нямате яснота какво ще се случи? Нямаме. По-рано се говореше за преместване в зимни курорти. След това, когато се появи информация, че програмата няма да бъде удължавана, този вариант очевидно отпадна. Сега се коментира настаняване в държавни бази, но, за съжаление, абсолютно нищо конкретно. А ние трябва да знаем на 1 юни и да информираме съответно бежанците на къде трябва да се насочат. Благодаря ви, Елена Андонова, собственик на хотел в курорта Свети Влас. Вие също имате настанени бежанци. Получихте ли обаче помощите, обещани от държавата? Здравейте, да, получих помощта, обещана от държавата, за което съм доста, нали, много благодарна, защото успях да покрия своите разходи до, нали, момента, до началото на април месец. Имам съвсем лека корекция в сумата, която следва да бъде уточнена защо е. Казвате обаче, че имате колеги, които не са получили. Да, зная за такива наши колеги, които не са получили помощта на 100%, вероятно защото има някаква неизрядност по отношение на документите, предполагам. Вашите очаквания какви са след 31 май? Какво ще се случи с украинците, които са във вашия хотел? Вие имате ли яснота? Аз се надявам скоро да имаме яснота. Все още нямаме, но ни е доста важно да знаем, защото хората ежедневно ни питат и всъщност в момента информацията, която имаме, е до 31.05. Оттам ние не знаем какво ще се случи. Следва да научим, следва да се изнесе официално информацията и съответно ние да я разпространим, за да знаят и украинските бежанци. Имате ли резервации за летният сезон към този момент и кое според вас би било по-добре, да се удължи програмата за настаняване на бежанци или пък да бъдат преместени в държавни бази или пък в бази на зимни курорти у нас? Имаме резервации, те не са много. Не мога да кажа, че съм голям оптимист по отношение на предстоящия летен сезон. Имаме резервации от Полша, имаме от Румъния, от Сърбия и от Израел. Аз мисля, че удължаването на помощта, ако е възможно, просто трябва да бъде информационно поднесено колкото се може по-скоро, за да можем всички ние, хотелиери и туроператори, просто да предвидим съответно украинските бежанци в своите така резервационни планове за летния сезон, защото той е на прага. Добре, благодаря ви. Разбрахте, много са неяснотите около старта на летният сезон и най-вече това какво ще се случи с много големият брой настанени украинци в курортите по Южното Черноморие. Тези въпроси обаче ние ги поставяме не за първи път, Давид. Време вече институциите да дадат ясни отговори, защото това, че хотелиерите също не са наясно, повдига много други проблеми. Продължаваме разговора с Константин Занков в нашето предаване и в студиото ни. Господин Занков, пак ли българите тогава ще бъдат призовани да почиват у нас това лято и да спасяват сезона, ако има толкова проблеми и неясноти все още? Ами няма по-добър турист от българина, така или иначе, защото знаем, че той може да бъде най-лоялен на хотел.
хотела, тъй като живее в собствената си страна, а съответно около доброто обслужване от отношение, което получава в хотела, може да се върне няколко пъти в годината, може да препоръча съответно на свои приятели, роднини и близки, силата на социалните мрежи, споделяйки много по-бързо могат да реагират съответно това местното е факт, население. Но ние не си ли отблъснахме собствените туристи назад във времето? Нека да не посочвам като пример Слънчев бряг, но бяхме там сега и знаете, че политиката беше различна. Може да кажем, че има и добри, имаме и много лоши практики, нали, както насякъде, във всеки един сектор. Това, което видяхме в тези кризи, и COVID-кризата, и сега кризата покрай войната, е, че наистина тези хотелиери, които имаха добър имидж в България, които таргетираха и български туристи, които наистина наблягаха на тях в последните години, те оцеляха, дори успяха да извлекат ползи. Семейните хотели, къщите за гости, малките гъвкави съответно туристически бизнеси, те излягоха много ползи и бяха пълни по време на тези кризисни моменти. Но сега съседните на нас държави, Гърция, Турция, вече пазарите са им доста по-отворени, няма COVID, няма мерки. Ние ще оцелеем ли и как с тази конкуренция? Определено това, което наблягат всички, е съответно съседни пазари и такива ключови, които са възможно да се пътуват по-лесно, да взимат решение повече в последни моменти и така нататък. Така че ще оцелеем, но за съжаление е много трудно да се правят прогнози в настоящия момент, тъй като има много фактори, които не зависят изобщо от нас, свързани с войната, да кажем, в момента. Ако има едно мирно лято и съответно сме спокойна дестинация, определено, нали, ще имаме добър сезон. В смисъл добър, нали, не максимален. Казвате това, извинете, но отварям една скоба. Правете ме, ако греша, попаднах на една статистика, според която доста полети чартери очакват в Турция от Русия. Тоест войната тях как така не ги засяга, а пък нас ще ни. Много силна статистика, да. А факт, определено Русия и Турция подписаха споразумение с огромен брой полети. Увеличаване, наистина огромно увеличаване на полетите от Русия към Турция. И това е едно партньорство, с което определено Турция ще извлече огромни ползи за развитието си на туризма. Сега ние можем да правим каквото е важна, зависи от нас. Рекламата би. Е ключова. Рекламата е ключова да бъде към конкретни пазари, които могат да бъдат в България. Виждаме, че имаме и ръстове към определени пазари, но се надяваме наистина да имаме едно мирно и спокойно лято. Дано, благодаря ви много за този анализ в нашето студио. Надяваме се и лятото бързочко да дойде като температури вече, за да си направим плановете. Да бъде. А сега какво са ни подготвили в 100% будни? Стефан, добро утро. Добро утро, Хриси. Приготвили сме ви грандиозен главобол, който ме е захванал от сутринта, но надявам се с помощта на доброто настроение и чудесните теми той да бъде прогонен. Започваме с завърналите се 21 вдъхновяващи истории, разказани в книгата на Пети Киртикова. Тя ще ни гостува тук и ще разкаже за това. Какво ни прави щастливи и какво нещастни и може ли наистина щастието да се тренира? Това също ще му обърнем внимание. Драматургът Деян Дуковски в откровено интервю пред Игор Дамянов. Ще го покажем наживо. Как да останем разделени заедно след развода? Виж каква чудна тема като за мен. Бушкрафт и оцеляване в планината. Кои са сигналите на тялото при недостиг на витамини? И още, и още, и още, и още. Матин, си се жалил, че да се разделяш, не знам, и се развеждаш. Не знам защо за теб тази тема, но имаш, може би, някакви планове. Благодаря ти, Стефане. Ще ви гледаме с интерес. Точно така. До утре, уважаеми зрители. В 5.55 очакваме ви, защото първи сме.